Джон Вердън, не дърпай дявола за опашката, на Наоми, книга трета от поредицата да я вгърни, част първа, сираци на убийствата, пролог, трябваше да я спре. Намеците не бяха свършили работа. Фините знаци бяха игнорирани. Трябваше да се предприемат по-решителни действия. Нещо по-късно и недвусмислено, придружено от ясно обяснение. Яснотата бе от ключово значение. Не биваше да остава място за съмнения, нито за въпроси. Полицията, медиите и ТАО, тази малка наивна досадница, трябваше да схванат посланието му и да са наясно с значимостта му. Вгледа се замислено в жълтия бележник пред себе си и започна да пише. Незабавно трябва да прекратиш болестотворния си проект. Онова, което планираш, не може да бъде толерирано. То величае най-разрушителните хора на света. Той подигравка с моя стремеж за справедливост, защото възхвалява престъпниците, които съм екзекутирал. То предизвиква незаслужено съчувствие към най-долните и презрените. Това не може да се случи. Аз няма да го позволя. В продължение на 10 години спях спокойно, защото бях постигнал целта си, спях в мир, защото бях предал посланието си на света, бях наложил своето правосъдие. Принудиш ли ме отново да грабна оръжието, цената ще бъде ужасяваща. Прочете написаното и бавно поклати глава. Не беше доволен от тона. Откъсна страницата от бележника и я пъхна в машината за рязане на хартия до стола си. После започна да пише на нова страница. Спри с онова, което правиш. Спри веднага и се оттегли. Иначе отново ще се лее кръв. И още кръв след нея. Считай се за предупредена. Не нарушавай моя мир. Така беше по-добре. Но все още имаше какво да се желае. Трябваше да поработи върху него. Да подсили внушението. Да не оставя място за съмнения. Да го изпипа до съвършенство. А имаше толкова малко време. Глава 1. Пролет. Френските прозорци бяха отворени. От мястото си до малката маса за закуска Дейв Гърни виждаше последните остатъци от зимния сняг. Вече бяха отстъпили Алоо, неохотно и бавно като гледчери Алоо, от откритата част на ливадата и сега се гушеха единствено в далечните краища, под сенките на близката гора. В голямата кухня на къщата нахлу богатият аромат на току-що оголената земя и неприбраното сено от предното лято. Някога тези миризми притежаваха силата да го омайват. Днес едва успяваха да го докоснат. Трябва да излезеш навън, Алоо, предложи Мадлин, докато миеше купата от зърнената си закуска. Алоо, излез малко на слънце. Наистина е прекрасно. Да, виждам, Алоо, отвърна той, без да помръдва. Седни на някой от дървените столове навън и си изпий кафето там, Алоо, продължи тя, докато наместваше купата върху сушилника на плота. Алоо, малко слънце ще ти дойде добре. Хе-ме-ме-ме, Алоо, кимна разсеяно той и отново отпи от чашата, която държеше. Алоо, това същото кафе ли е, което пием обикновено? Какво му има? Не съм казал, че му има нещо. Да, същото е. Той въздъхна. Струва ми се, че съм пипнал някаква настинка. През последните 2 дни не усещам никакъв вкус. Тя подпря длани отстрани на мивката и впери поглед в него. Трябва да излизаш повече. Да правиш нещо. Аха. Говоря сериозно. Не можеш по цял ден да стоиш в къщата и да зяпаш стената. Това ще те разболее. Вече те разболява. Обади ли се на Кони Кларк? Ще го направя. Кога? Когато ми се прииска. Не смяташе, че има шанс подобно нещо да му се прииска в обозримо бъдеще. Просто през последните дни се чувстваше така, Алоо, всъщност през последните 6 месеца. Сякаш след раната, която бе получил в края на странния случай с убийството на Джилиан Пери, се беше отдръпнал от всичко, свързано с обикновения живот, ежедневните задачи, плановете, хората, телефонните обаждания, всички ангажименти и задължения. Стигнал бе до там да мечтае страниците в месечния му бележник да са абсолютно празни, Алоо, без никакви уговорки и никакви обещания. Беше започнал да поставя знак на равенство между оттеглянето от света и свободата. Същевременно беше достатъчно обективен, за да е наясно, че случващото се не е добро, че в свободата му липсва спокойствие. Беше враждебен, неумиротворен. До известна степен разбираше странната ентропия, която разплиташе нишките, изтъкали живота му, и го изолираше от всички и всичко. Или най-малкото можеше да изброи причините за нея.
Най-отгоре в списъка би поставил пищенето в ушите, което го измъчваше, откакто излезе от комата. Всъщност, ако трябваше да е напълно обективен, вероятно бе започнало 2 седмици по-рано, когато в една малка стаичка срещу него бяха изстреляни 3 куршума, при това почти от упор. Упоритият шум в ушите, който, както му беше обяснил един специалист, уши-нос-гърло, не беше истински звук, а неврална аномалия, която мозъкът погрешно възприема като звук, беше доста труден за описване. Беше във високия регистър, но звучеше приглушено, а цялостният тембър приличаше на музикална нота, просъскана тихо. Феноменът, който често се срещаше сред рок-музикантите и военните ветерани, беше абсолютна мистерия от анатомична гледна точка. Яло, с изключение на някои редки случаи на спонтанна ремисия, яло, бе нелечим. Честно казано, детектив Гърняло, беше заключил лекарят накрая, ало, като се има предвид какво сте преживели, като се имат предвид травмите и изпадането ви в кома, да се отървете само с леко звънтене в ушите си е истински късмет. Беше заключение, което Дейв нямаше как да оспори. Но това не означаваше, че му е по-лесно да свикне с слабия вой, който го обгръщаше, когато всичко останало тъне в тишина. Особено трудно му бе през нощта. Това, което на дневна светлина звучеше като безобидното свистене на чайник в някоя отдалечена стая, нощем се превръщаше в зловещо присъствие, в някаква студена, метална атмосфера, която го притискаше от всички страни. После идваха сънищата, ало, клаустрофобични кошмари, които го връщаха към дните в болницата, към спомените за гипса, обездвижващ ръката му, за това колко трудно му беше да диша. Ало, сънища, които го държаха в паника дълго след като се е събудил. Все още имаше едно безчувствено място в дясната ръка, ало, там, където първият куршум на нападателя бе разтрушил костта на китка. Често проверяваше мястото понякога на всеки час с надежда, че чувствителността му се е върнала, ало, или пък, в по-мрачните си дни, с страх, че площта е започнала да се увеличава. Усещаше и онази спорадична, непредвидима и пронизваща болка отстрани, ало, там, където през тялото му бе преминал вторият куршум. А в средата на главата, по линията, разделяща на път косата му, където третият куршум бе пукнал черепа, се появяваше периодично дразнене, ало, като сърбеж, който не минава, колкото и да го чешеш. Може би най-тежкото последствие от раняването бе внезапно появилата се необходимост да е постоянно въоръжен. Като полицай носеше пистолет, защото правилникът го изискваше. За разлика от повечето ченгета обаче не харесваше огнестрелните оръжия. Затова, когато напусна отдела след 25 години служба, заедно с златната детективска значка остави зад гърба си и нуждата да носи пистолет. Докато не го простреляха. Сега всяка сутрин, след като се облечеше, задължително слагаше на глезена си малък кобур с 32 калиброва берета. Мразеше емоционалната си нужда да го носи. Ненавиждаше промяната в себе си, която му налагаше проклетото оръжие. Надяваше се тази потребност постепенно да отшуми, но за сега не се бе случило. На всичкото отгоре му се струваше, че през последните седмици Мадлин го наблюдава с нова тревога в очите. Ало, не беше онази смесица от болка и паника, която беше забелязал в болницата, нито надеждата и безпокойството, които се сменяха на лицето. В началото на възстановяването му беше нещо по-кротко и по-дълбоко, ало, полуприкрит хроничен страх, сякаш е безмълвен свидетел на ужасяващо събитие. Без да помръдва от мястото си на масата за закуска, той изпи остатъка от кафето на 2 големи глътки. После отнесе чашата до мивката и я изплакна с гореща вода. Чуваше Мадлин, която чистеше туалетната на котката в малкото килерче до входната врата. Въпросната котка бе причислена към домакинството наскоро по инициатива на Мадлин. Гърни се чудеше каква е причината. Дали котката трябваше да го ободри? Да го накара да се ангажира с живота на някое друго същество? Ако наистина това беше целта, не се получаваше. Котката изобщо не го интересуваше, както впрочем и всичко останало. «Отивам да си взема душа, ло», съобщи той. Мадлин му отговори нещо от килерчето, може би добре. Не беше сигурен, че именно това е казала, но не виждаше и смисъл да я пита. Влезе в банята и пусна топлата вода. Продължителният горещ душ, ало, енергичните струи обливаха гърба му отново и отново, от тила надолу по гръбнака, отпускаха мускулите, помагаха на капилярите да се отворят,
прочистваха ума и синусите му. Ало, извикал него усещане за блаженство, едновременно прекрасно и краткотрайно. Когато се облече и се върна до френските прозорци, неприятното чувство на дразнеща тревожност вече бе започнало да се завръща. Мадлин беше излязла навън, на покрития с плочи от пясъчник вътрешен двор. Оттатък него се простираше неголям участък от някогашното пасище, който, след 2 години редовно косене, бе започнал да прилича на истинска тревна поляна край къща. Облечена в грубо работно яке, оранжев анцук и зелени гумени ботуши, Мадлин се местеше по плочите и ентусиазирано забиваше лопатата на всеки 15 сантиметра, оформяйки ясна линия от отскубнатите коренчета на пълзящите към плочките треви. Погледна към него, ало, в очите. Първоначално сякаш имаше покана да се присъедини към начинанието, а после ало, разочарование от явното му нежелание да го направи. Подразнен, той нарочно се обърна настрани. Погледът му се зарея надолу по склона на хълма и спря върху зеления трактор, паркиран край плевнята. Мадлин го проследи и попита. Чудех се дали не можеш да използваш трактора, за да изравниш бръздите. Бръздите ли? Коловозите, които станаха от гумите там, където паркираме колите. Става ало, отвърна той колебливо. Ало, предполагам. Не е нужно да го правиш още на минутата. Хе-ме-ме-ме. Сега вече спокойствието, което го бе обзело под душа, напълно изчезна. Умът му се насочи към онзи странен проблем с трактора, който бе открил преди около месец и който като цяло бе изхвърлил от съзнанието си ало, с изключение на параноичните мигове, когато направо го побъркваше. Мадлин го изучаваше съсредоточено. После се усмихна, остави лопатата и тръгна към страничната врата. Вероятно смяташе да свали ботушите си в килерчето до входа, преди да влезе в кухнята. Той си пое дълбоко въздух и се втренчи в трактора. За 20-ти път се зачуди на какво се дължи мистериозната повреда в спирачките. В този миг, сякаш подчинявайки се на законите на някаква зловредна хармония, един тъмен облак закри слънцето. Пролетта, изглежда, бе дошла и си беше отишла. Глава 2. Голяма услуга за Кони Кларк. Имотът на Гърни се намираше в края на селски път, на една седловина сред планините Кътскил, близо до село Уолнат Кросинг. Старата фермерска къща беше разположена на по-полегатия южен склон на седловината. Обрасло с бурени пазбища я отделяше от голямата червена плевня и дълбокото езеро, оградено с папури върби. Зад тях растяха букови, кленови и черешови дървета. На север пък, по протежение на хребета, се простираше второ пазбище. То стигаше до Борова гора и върволица от изоставени каменни кариери, които гледаха към долината от другата страна на Рида. Времето беше претърпяло една от онези резки промени, които бяха много по-характерни за планините Кътскил, отколкото за Нью-Йорк, откъдето идваха Дейв и Мадлин. Небето приличаше на тъмно-сиво одеяло, проснато върху хълмовете. Температурата сякаш беше паднала с поне 2-3 градуса за последните 10 минути. Започваше да вали много ситна сограшица. Гърни затвори прозорците. Когато ги придърпа плътно, за да спусне райберите, усети пронизваща болка в дясната част на стомаха. Миг по-късно го преряза втора. Вече бе свикнал с това ало, три ибупрофена и се оправяше. Насочи се към аптечката в банята, замислен, че най-лошото в тази ситуация не е физическият дискомфорт. Най-лошо беше чувството за уязвимост и разбирането, че единствената причина да е жив е късметът му. Самата идея за късмет не му допадаше. Струваше му се, че с него глупците просто оправдават липсата на реални способности. Спасил се бе в резултат на случайност, а случайността не беше съюзник, на когото можеш да разчиташ. Гърни познаваше по-млади мъже, които вярваха в добрия късмет, осланяха се на добрия късмет и си мислеха, че е нещо, което притежават. На 48 години обаче Гърни беше наясно, че късметът си е просто късмет, а невидимата ръка, която подхвърля монетата, е студена като труп. Болката, която бе изпитал преди малко, му напомни още нещо, че възнамерява да отмени предстоящия си час при невролога в Бингамтън. За последните 4 месеца беше ходил при този лекар 4 пъти, но посещенията му изглеждаха все по-безсмислени. Освен ако смисълът им не бе в това да изпращат сметки на застрахователната компания на Гърни. Държеше телефонния му номер заедно с тези на останалите лекари на бюрото си. Вместо да отиде в банята за ибупрофена, влезе в кабинета, за да се обади.
Докато набираше номера, си представи доктор Алло, разсеян мъж на 38-39 години, с тъмна, вече оредяваща, чуплива коса, малки очи, момичешка уста, слабохарактерна брадичка, гладки и меки като копри на ръце, маникюр, скъпи мокасини, надменно поведение и никакъв видим интерес към нещата, които гърни мисли или изпитва. Трите жени, които обитаваха лъскавата му, модерно обзаведена приемна, изглеждаха непрекъснато объркани и изнервени от доктора, от пациентите му и от информацията на екраните. Рецепционистката вдигна на четвъртото позвъняване. Гласът беше пълнен с раздразнение, граничещо с презрение. Кабинетът на доктор Хъвбаргър. Обажда се Дейвид Гърни. Имам записан час, който бих искал да. Жената рязко го прекъсна. Изчакайте, моля. На заден план се разнесе висок мъжки глас. За миг Гърни си помисли, че някой ядосан пациент продължително и настойчиво се оплаква от нещо. После обаче втори човек зададе въпрос, а след миг се включи трети със същата кавгаджийска интонация и бърза възмутена реч и Гърни осъзна, че слуша новинарския канал, заради който чакането в приемната на Хъвбаргър винаги му се струваше непоносимо. Ало! Ало, обади се той с подчертано раздразнение. Ало, има ли някой? Ало? Само минута, моля. Продължаваше да чува като фон дразнещо празноглавите гласове от телевизора. Тък му се канеше да затвори, когато отново се включи рецепционистката. Кабинетът на доктор Хъвбаргър. С какво мога да ви помогна? Обажда се Дейвид Гърни. Имам час, който бих искал да отменя. Датата. Точно след седмица, в 11.40 сутринта. Кажете си името буква по буква, ако обичате. Прииска му се да я попита точно колко души имат уговорка за въпросния ден и час, но вместо това си продиктува името. И за кога искате да преместите часа? Не искам. Просто го отменям. Трябва да определите нов час за посещение. Какво? Мога единствено да пренасроча часовете на доктор Хъвбаргър, но не и да ги отменя. Да, но всъщност. Тя го прекъсна, вече сериозно ядосана. Вече насрочен преглед не може да бъде премахнат от системата, без да се пренасрочи за друг час. Такава е политиката на доктора. Гърни усети, че устните му се изпъват от гняв, прекалено много гняв. Честно казано, изобщо не ме интересуват нито системата, нито политиката му. Произнесе той бавно и сковано. Ало, считайте, че съм отменил часа си. Ще има такса за изпусната уговорка. Не, няма да има. И ако Хъвбаргър го сметне за проблем, му кажете да ми се обади. С тези думи затвори, леко подразнен от детинския начин, по който се бе поддал на раздразнението. Загледа се през прозореца на всекидневната към горната ливада, без да я вижда в действителност. Какъв, по дяволите, ми е проблемът? Болката, която го прониза отстрани, до някъде отговори на въпроса му. Освен това му припомни, че беше тръгнал към аптечката в банята, когато спря, за да отмени часа си. Върна се и влезе в банята. Не му хареса как изглежда мъжът, който го гледаше от огледалната вратичка на шкафчето. Челото му бе набраздено от тревожни бръчки, кожата му беше бледа и обезцветена, очите ало, мътни и уморени. Мили Боже! Знаеше, че трябва да се върне към ежедневния си режим от упражнения АОО, комплекса от лицеви опори, набирания и коремни преси, който някога го поддържаше в по-добра форма от повечето мъже на половина от годините му. Сега обаче всичките му 48 години ясно си личаха, а това не го правеше особено щастлив. Не беше щастлив от ежедневните знаци, с които собственото му тяло му напомняше, че е смъртен. Не беше щастлив от това, че типичната му интровертност се бе превърнала в пълна изолация. Не беше щастлив от нищо. Взе флакона с ибупрофен от лавицата, изтръска три малки кафяви хапченца на дланта си, намръщи им се и ги метна в устата си. Докато източваше водата, изчаквайки да се охлади, чу звъненето на телефона във всекидневната. Хъвбаргър, помисли си. Или рецепционистката от кабинета му. Не направи опит да вдигне. Да вървят по дяволите. После чу стъпките на Мадлин, която слизаше от горния етаж. След няколко секунди тя вдигна телефона, точно когато обаждането се пренасочваше към древния им телефонен секретар. Гърни долавяше гласа, но не различаваше думите. Наля до половината една малка пластмасова чашка с вода и преглътна трите хапчета, които вече бяха започнали да се разтварят на езика му.
Предположи, че Мадлин ще се погрижи за проблема с Хъфбъргър. Нямаше нищо против. След малко обаче чу стъпките. Отново ало, прекоси коридора и влезе в спалнята. Прекрачи прага на отворената баня и му подаде телефонната слушалка. За теб е ало, заяви тя, връчи му телефона и излезе. Очаквайки неприятен сблъсък с Хъфбъргър или с някоя от вечно недоволните му служителки, Гърни вдигна слушалката с отбранителен и остър тон. Да. За кратко от другата страна на линията цареше мълчание. Дейвид. Ало, звънкият женски глас със сигурност му бе познат, но не успяваше да изрови от паметта си името и лицето, свързани с него. Да, ало, каза отново, вече по-любезно. Ало, съжалявам, но не мога да се сетя. О, как можа да забравиш? О, наистина ме засегнахте, детектив Гърни. Ало, възкликна жената с шеговито преувеличена обида и изведнъж звънливият, изпълнен със смях тембър и интонацията извикаха в ума му образа, стегната, умна, кипяща от енергия блондинка с акцент от Куинс и скули на фотомодел. Кони. Божичко. Кони Кларк. Отдавна не сме се чували. 6 години, ако трябва да сме точни. 6 години. Боже! Цифрата не му говореше кой знае какво, нито пък го изненада, но не знаеше какво друго да каже. Припомни си със смесени чувства онова, което ги свързваше. Кони Кларк беше журналистка на свободна практика, която написа хвалебствена статия в списание Нью Йорк, след като той разреши случая с прословутия сериен убиец Джейсън Стрънг, и то само 3 години, след като го бяха повишили в детектив първи клас за разрешаването на друг случай с сериен убиец, Джордж Кунзман. Всъщност, въпросната статия беше твърде възторжена и се спираше твърде обстойно на рекордния му брой арести на убийци. Караше го да се чувства неловко. На всичкото отгоре в нея авторката го наричаше Суперченгето Ало, прозвище, на което по-остроумните му колеги измисляха най-разнообразни вариации. Е, как са нещата в спокойните пенсионерски полета? Усети усмивката в тона и предположи, че знае за неофициалното му участие в случаите Мелари и Пери. Понякога спокойни, друг път ало, не толкова. Да, сигурно може и така да се каже. След 25 годишна служба се оттегляш от нью-йоркската полиция, покриваш се в заспалите планини Кетскил и 10 минути по-късно над главата ти започват да се ръсят случаи с серийни убийци. Все едно си магнит за тежки престъпления. Леле, какво мисли Мадлин по въпроса? Току-що говори с нея. Трябваше да я питаш. Кони се разсмя, сякаш беше казал нещо особено духовито. А как прекарваш дните между два случая? Няма кой знае какво за разказване. Не правя нищо особено. Мадлин е по-заета от мен. Доста ми е трудно да си те представя като част от някаква излязла изпод четката на Норман Роквел едно Америка. Дейв прави кленов сироп. Дейв вари сайдер. Дейв събира яйцата от полога. Страхувам се, че не правя нищо подобно. Няма сироп, нито сайдер, нито яйца. Всъщност, той би описал събитията от последните 6 месеца по съвсем друг начин. Дейв се прави на герой. Дейв получава куршум. Дейв се възстановява адски бавно. Дейв седи и се вслушва в звънтенето в ушите си. Дейв се депресира, озлобява, отчуждава. Дейв смята всяко предложено му занимание за грубо погазване на правото му да остане вцепенен от страх. Дейв не иска да има нищо общо с каквото и да било. Добре, а какво все пак ще правиш днес? Ако трябва да съм напълно честен, Кони, почти нищо. Най-много да обиколя ливадите, да събера клонките, които вятърът е навял през зимата. Да наторя малко лехите в градината. Такива неща. Не ми звучи никак зле. Познавам хора, които биха дали мило и драго да са на твое място. Той не отговори и остави мълчанието да се проточи, надявайки се по този начин да я накара най-сетне да стигне до същинската цел на обаждането си. Трябваше да има някаква цел. Спомняше си Кони като сърдечна и разговорлива жена, която обаче винаги имаше нещо на ум. Подразвяваната от вятър руса грива мозъкът винаги работеше. Чудиш се защо ти се обаждам, ало, каза тя в същия миг. Ало, нали? Да, запитах се нещо такова. Звъня ти, защото искам да те помоля за услуга. Голяма услуга. Гърни се замисли за миг, след което се разсмя. Нещо смешно ли казах? Ало, попита тя, за миг изгубила нишката. Веднъж ми обясни,
че е по-добре да искаш направо голяма услуга, защото на малките по-лесно се отказва. Не, не мога да повярвам, че съм казала подобно нещо. Такова манипулиране. Направо ужасно. Измисляш си го, нали? Думите бяха изпълнени с весело възмущение. Кони никога не се оставяше да я извадят от равновесие задълго. Какво мога да направя за теб? Измислил си го. Знаех си. Както вече попитах, какво мога да направя за теб? Ами, сега чак ми стана неудобно, но наистина става дума за голяма, направо огромна услуга. Ало, тя млъкна за миг. Ало, помниш ли Ким? Дъщеря ти ли? Дъщеря ми, която те обожава. Моля. Само не казвай, че нямаш представа. За какво говориш? О, Дейвид, Дейвид, Дейвид. Всички жени те обичат, а ти дори не забелязваш. Струва ми се, че съм виждал дъщеря ти един единствен път. Тогава тя беше на... Колко? Може би на 15? В главата му се въртеше смътен спомен за красиво, но прекалено сериозно момиче, което бе присъствало на един обяд в дома на Кони. Докато той обядваше с майка, девойката бе следила разговора, почти без да взема участие. Всъщност беше на 17. И, добре, може би обожава и прекалено силна дума, но тя смята, че си много, много умен, а според Ким това има огромно значение. Сега е на 23 и все още има много високо мнение за Дейв Гърни, суперченгето. Това е много мило, но нещо не откривам връзката. Естествено, че не я откриваш, защото те моля за тази огромна услуга по възможно най-объркания начин. Може би трябва да поседнеш, ще ми отнеме няколко минути да ти обясня. Гърни все още стоеше до мивката в банята. Сега излезе, мина през спалнята и отиде във всекидневната. Нямаше особено желание да сяда. Вместо това застана до прозореца отзад. Добре, Кони, седнал съм, ало, каза. Ало, какво става? Нищо лошо. Всъщност е дори много хубаво. На Ким се отвори невероятна възможност. Споменавала ли съм ти, че се интересува от журналистика? Следва стъпките на майка си. Божичко, никога не го казвай пред нея, веднага ще си смени професията. Струва ми се, че най-голямата цел е да е напълно независима от мен, а и тук въобще не говорим за стъпки. По-скоро се кани да направи грамаден скок. И така, минавам на въпроса, преди напълно да си изгубил интерес. В момента тя завършва магистратура по журналистика в университета в Сиракуза. Не е далече от вас, нали? Е, не е като да е в квартала. Приблизително час и 45 минути път. Добре, не е много далече. Аз пътувам почти толкова до града всеки ден. Както и да е. За дипломната си работа избра да направи мини сериал за жертвите на убийство. Ало, всъщност не точно за самите жертви, а за семействата и децата им. Иска да разгледа дългосрочните последствия за онези, чието родители са били убити, а не е имало разрешение. Не е имало. Точно така, поредицата ще бъде за неразрешени случаи, при които убийците не са заловени. Така раните никога не заръстват. Независимо колко време е минало, това си остава най-разтърсващата емоция в живота на тези хора. Могъща сила, която променя всичко завинаги. Ким е нарекла поредицата си раци на убийствата. Не е ли страхотно? Идеята звучи интересно. Много интересно. Но още не съм стигнала до наистина сензационната част. Не става дума просто за идея, а за нещо, което действително ще се осъществи. Започна като университетска работа, но научният ръководител толкова се впечатли, че помогна да го развие в истински проект. Дори помогна да уговори някои от участниците да подпишат договори за ексклузивни права, така че интересите да са защитени. После изпратил предложението на един от продуцентите в Рам ТВ. И знаеш ли какво? Онзи от Рам го иска. За секунди от някаква си дипломна работа проектът се превърна в шанс, за който професионалисти с 20 годишен опит биха убили човек. Рам в момента е най-популярната телевизия. Според Гърни, Рам беше основният виновник за това традиционните новини да се превърнат в шумен, безвкусен, плиткоумен карнавал, пълен с жлъчни, едностранчиви мнения, създаващи излишна паника. Той обаче потисна желанието да изкаже мнението си по въпроса. Сега със сигурност се чудиш, ало, продължи Конива одушевено, ало, какво общо има това с любимия ми детектив, нали? Чакам. Две неща. Първо, бих искала да я наглеждаш. В смисъл?
Просто се срещни с нея. Запознай се отблизо с това, което прави. Прецени дали е близо до твоята гледна точка за жертвите на убийства. Сега е големият шанс. Ако не направи много грешки, възможностите пред нея са безкрайни. Хехме. Това малко изръмжаване значи ли, че ще го направиш? Моля те, Дейвид. Кони, аз не знам нищо за журналистиката. Онова, което знаеше, в по-голямата си част го отвръщаваше, но отново предпочете да го премълчи. Тя си е изпипала журналистическата работа. Освен това е много умна. Но е просто дете. И с какво допринасям аз в такъв случай? С възраст? С връзка с реалността. Познания. Опит. Гледна точка. С невероятната мъдрост, придобита след. Колко случая на разкрити убийства? Въпросът прозвуча риторично, затова той не се и опита да отговори. Кони продължи още по-настойчиво. Ким е изключително способна, но уменията не са равносилни на житейски опит. В момента тя интервюира хора, които са загубили свой родител или друг любим човек при убийство. За целта е необходима реалистична нагласа. Трябва някой с по-широк поглед върху нещата, разбираш ли ме? Май искам да кажа, че когато толкова много е заложено на карта, е нужно да знае възможно най-много. Гърни въздъхна. Бог е свидетел, безброй неща са изписани за тъгата, смъртта, загубата на любим. Тя рязко го прекъсна. Да, да, наясно съм, известните в популярната психология 5 етапа на скръпта, дрън-дрън. Не от това има нужда тя. На Ким е необходимо да разговаря с някого, който знае какво представляват убийствата, който е виждал жертвите, разговарял е с семействата, вглеждал се в очите им, познава ужаса. Човек, който знае, а не просто е написал някаква си тъпа книга. Ало, настъпи продължително мълчание. Ало, е, ще го направиш ли? Просто се виж с нея веднъж, хвърли един поглед на материалите и чуй какво иска да постигне. Прецени дали според теб има смисъл. Гърни се загледа през прозореца към задната ливада. Идеята да се срещне с дъщерята на Кони и да прегледа входния билет за света на бок лучавата жълта телевизия му изглеждаше като най-неприятната перспектива на земята. Спомена, че има две неща, Кони. Какво е второто? Ами, ало, гласът. Заглъхна. Ало, възможно е да има проблем с бившия приятел. Какъв проблем? Именно това е въпросът. Ким обича да се прави на неуязвима, разбираш ли? Сякаш не се страхува от нищо и от никого. Но... Но онзи задник. Върти гадни номерца. Най-малкото. Като например. Като например, да влезе в апартамента. И да размества разни неща. Веднъж започна да ми обяснява как някакъв нож изчезнал и после се появил отново. Когато обаче се опитах да я разпитам за подробности, не пожела да каже нищо повече. В такъв случай защо изобщо е повдигнала въпроса? Може би иска помощ и едновременно с това не иска. И не успява да реши какво да прави. Въпросният задник има ли си име? Робърт Мис е истинското. Той обаче се представил като Робърт Монтагю. Свързано ли е по някакъв начин с проекта? За телевизията? Нямам представа. Просто имам такова усещане, че ситуацията е по-лоша, отколкото тя е склонна да признае. Или поне да признае пред мен. Затова. Дейвид, моля те. Моля те. Не знам към кого други го да се обърна. Когато той не реагира, Кони продължи. Може би преувеличавам нещата. Може би си въобразявам. Възможно е да няма никакъв проблем. Дори и да няма проблем, пак би било хубаво, ако я изслушаш. Нека ти разкаже за проекта си, за онези жертви на убийства и за семействата им. Наистина означава много за нея. Това е шансът в живота. Толкова е решителна, така уверена. Ти самата обаче звучиш леко разстроена. Не знам. Просто съм загрижена. Заради проекта или заради бившия приятел? Може би и двете. От една страна, наистина е фантастично, нали? Същевременно сърцето ми се свива от това, че е толкова уверена и решителна, толкова независима, че може да се препъне и да загуби контрол над ситуацията, без да ми каже, и аз няма да успея да помогна. Божичко, Дейвид, нали имаш син? Знаеш как се чувствам. 10 минути след края на разговора, Гърни все още стоеше пред големия прозорец с изглед на север във всекидневната
Опитваше се да проумее какво бе предизвикало нехарактерната разпиляност в изказа на Кони, чудеше се защо в крайна сметка се бе съгласил да поговори с Ким и защо цялата ситуация го кара да се чувства толкова неудобно. Подозираше, че има някаква връзка с последната забележка, тази за сина му. Темата винаги е била деликатна, но точно сега не му се искаше да изследва причините. Телефонът звънна. Гърни се изненада, че е забравил да остави слушалката ало, в разсеяността си продължаваше да я държи. Този път наистина ще е хъвбъргър, помисли си, обажда се да защитава идиотската си политика за отмяна на часове. Изкуши се да остави хъвбъргър да си звъни, да бъде прехвърлен на телефонния секретар, да чака. Същевременно обаче му се искаше да приключи с цялата тази работа, вместо да мисли само за нея. Натисна копчето. Дай вгърни. Гласът на жената от другата страна на линията беше младежки, ясен и чист. Дейв, толкова съм ти благодарна. Кони току-що ми се обади и спомена, че нямаш нищо против да разговаряш с мен. За секунда той изпита объркване. Винаги му се струваше странно, когато някое дете нарича родителя си с малко име. Ким. Разбира се. Кой си мислеше, че... Тъй като той не отговори, тя забързано продължи. Слушай да ти кажа защо всичко се подрежда така добре. В момента пътувам към Сиракуза от града и съм на мястото, където шосе 17 пресича между щатската магистрала 81. Което значи, че мога да се прехвърля на 88 и да стигна до Walnut Crossing за 35 минути. Удобно ли ти е? Знам, че предизвестието е твърде кратко, но това е такова щастливо съвпадение. А и наистина изгарям от желание да те видя отново. Едно Норман Рокуел 1894-1978 АЛО, американски художник и илюстратор, известен най-вече с работата си за списание Saturday Evening Post, чието корици илюстрира в продължение на 4 десетилетия. АЛО, Б. П. Р. Глава 3. Ехото на едно убийство. Магистралите 17, 81 и 88 се пресичат в района на Бингамтън, на поне час път до Walnut Crossing. Гърни се зачуди дали оптимистичната преценка на Ким се дължи на недостатъчна информация или на прекаления. Ентусиазъм. Това обаче бе най-маловажният сред въпросите, които занимаваха ума му, докато наблюдаваше малката червена Мазда Миата жизнерадостно да подпори по изровения коловоз през ливадата към къщата. Той отвори страничната врата и излезе на покритото с отъпкана трева и чакъл място, където бе паркирано неговото Subaru Outback. Маздата спря до колата му и от нея слезе млада жена, която държеше малко куфърче за документи. Беше облечена с дънки, тениска и стилно спортно сако с навити нагоре ръкави. Щеше ли да ме познаеш, алло, запита го с широка усмивка, алло, ако не бях предупредила, че идвам? Може би щях, ако разполагах с достатъчно време да разгледам чертите ти, алло, отвърна гърни, който правеше именно това, изучаваше лицето. Оградено от мека, лъскава кестенява коса, разделена небрежно на път през средата. Ало, лицето е същото, но изглежда далеч по-свежо и по-щастливо, отколкото в деня, когато обядвах с теб и майка ти. Тя се намръщи замислено за миг, после се разсмя. Не беше само в онзи ден, години наред беше така. Тогава наистина не бях щастлива. Отне ми дълго време да открия какво искам да правя с живота си. Изглежда, си го разбрала по-рано от повечето хора. Ким свира мене и огледа поляните и гората наоколо. Красиво е. Сигурно много ти харесва тук. Въздухът е толкова прохладен и чист. Може би твърде хладен за първата седмица на пролетта. Мили Боже, прав си. Толкова много неща се случват, че започвам да забравям. Наистина, вече е пролет. Как не се сетих? Лесно се забравя, алло, отвърна гърни. Алло, хайде, да влезем вътре. В къщата е по-топло. Половин час по-късно Ким и Дейв седяха един срещу друг на малката маса от борова дървесина в обособеното за закуска кътче край френските прозорци. Тъкмо довършваха омлетите, препечените филийки и кафето, които Мадлин бе настояла да приготви, след като разбра, че Ким е карала в продължение на 3 часа, без да хапне нищо. Мадлин беше приключила първа и сега разчистваше печката. Ким беше започнала да разказва своята история, алло, историята, повод за посещението. Идеята ми се върти в главата от години, алло, да изследвам ужаса от убийствата, като проуча въздействията им върху семейството на жертвата. Просто не знаех какво да правя с нея.
Понякога я забравях за известно време, но тя винаги се връщаше, още по-упорита отпреди. Бях като обсебена и просто трябваше да направя нещо. Първоначално смятах, че ще се получи нещо научно, може би монография по социология или психология. Затова изпратих запитвания до много университетски издателства, но още не бях получила дори бакалавърска степен, така че не проявиха интерес към мен. Помислих си, че мога да я превърна в обикновена документална книга. За да издадеш такава обаче, ти трябва агент. Последваха още писма с запитвания. И познай, никакъв интерес. Все едно ми казваха, че след като съм на 21-2 години, съм никоя. Какво друго съм написала досега? Къде са ми препоръките? С две думи, хлапе някакво. Всичко, което имам, е една идея. И в един момент ме озари. Бам! Това не е книга, това е телевизионно предаване. От този миг нататък нещата започнаха да се подреждат. Представях си го като поредица от задълбочени лични интервюта, реалити програма в най-добрия смисъл на думата, макар да осъзнавам, че напоследък терминът се възприема като нещо доста мръсно. Не е нужно да е така, не и ако се направи емоционално истинно. Ким млъкна, сякаш изведнъж бе усетила въздействието на собствените си думи. По лицето пробяга срамежлива усмивка, тя прочисти гърло и продължи. И така, събрах всичко на едно място, подготвих материалите под формата на подробен план за магистърската си теза и го предадох на доктор Уилсън, ръководителя ми. Той ми каза, че идеята е страхотна, че има истински потенциал. Помогна ми да я оформя по подходящ за телевизията начин, погрижи се поне в общи линии да съм защитена от правна гледна точка. А после направи нещо, което каза, че по принцип никога не прави, даде работата ми на един свой личен познат, изпълнителен продуцент в Рам ТВ на име Руди Гец. А пък Гец се свърза с нас след седмица и каза: добре, хайде да го направим. Просто така. Зачуди се Гърни. И аз се изненадах. Гец обаче каза, че Рам действат така. Няма да поставям методите им под въпрос. Самият факт, че мога да превърна тази идея в реалност, да изследвам темата. Ким поклати глава, като че се опитваше да отхвърли някаква измамно непостоянна емоция. Мадлин се върна при тях, седна на масата и зададе въпроса, който занимаваше Игърни. Това е важно за теб, нали? Имам предвид наистина важно, не просто възможност за скок в кариерата. О, боже, да! Мадлин меко се усмихна. А сърцевината на идеята, онази част, която е от такова значение за теб, е семействата, децата. Ким отново замълча за секунда-две, сякаш разтърсена от образа, който собствената реч беше извикала в ума. След това плъзна стола назад, стана от масата и я заобиколи. Застана до френските прозорци, през които се виждаха вътрешният двор, ливадата и гората зад нея. Малко е глупаво, не мога да го обясня, произнесе тя с гръб към тях, но ми е по-лесно да говоря за това права. След това се прокашля два пъти и едва тогава продължи. Гласът едва се чуваше. Вярвам, че убийството променя всичко, завинаги. Ограбва нещо, което никога не може да бъде заместено. Последствията далеч надхвърлят случилото се с жертвата. Жертвата губи живота си и това е нещо ужасно, нечестно, но за този човек е край, финална точка. Отнето му е всичко, което би могло да му се случи, но той не го знае. Не изпитва чувство на загуба, нито си представя какво би могло да бъде. Тя повдигна ръце и постави длани върху стъклото пред себе си, жест, който издаваше едновременно разтърсваща емоция и огромен опит за самоконтрол. После продължи, вече малко по-високо. Жертвата не се буди в легло с една празна половина или пък в опустяла къща. Убитият не сънува, че е още жив. Не, той се буди с болка, осъзнал, че не е вярно. Той не изпитва гняв, от който да му прилошава, не усеща болезнената скръп от смъртта. Не гледа непрекъснато към празния стол на масата, не чува звуци, които да му напомнят за гласа му. Не гледа към гардероба, пълен с някогашните му дрехи. Гласът ставаше все по-дрезгав и тя отново прочисти гърлото си. Не преживява агонията. Агонията да изтръгнат сърцевината на живота ти. Подпря се на стъклото за няколко секунди, след което бавно се отблъсна от него. Обърна се към масата. По лицето се стичаха сълзи. Знаете ли какво представлява болката фантом? Феноменът, който се получава след ампутация?
да чувстваш болка на мястото, където преди са били ръката или кракът ти. Ето това е убийството за семейството на жертвата. Все едно ги боли несъществуващ крайни кало, непоносима болка на място, където няма нищо. Известно време тя стоя напълно неподвижна, загледана в някакъв свой вътрешен пейзаж. После грубо изтри с длани лицето си. Когато ги свали, в очите и гласа, личеше спокойна решителност. За да разбереш какво в действителност представлява убийството, трябва да разговаряш с семействата. Това е моята теория, това е проектът ми, моят план. Именно той развълнува толкова силно Руди Гец. Алло, Ким си пое дълбоко въздух и бавно го издиша. Алло, ако не е проблем, може ли да получа още една чаша кафе? Мисля, че можем да го уредим. Алло, Мадлин се усмихна любезно, отиде до плота с мивката и наля вода в кафе-машината. Гърни се беше облегнал на стола с замислено събрани длани под брадичката. В продължение на минута-две никой не каза нищо. От машината се разнесе съскане. Ким огледа голямата кухня. Много е хубаво тук, алло, отбеляза. Алло, много уютно и приятно. Наистина е съвършено. Олицетворение на мечтата за провинциален дом. След като Мадлин донесе кафето на Ким, Гърни се обади първи. Ясно е, че влагаш много страст в това, че означава страшно много за теб. Иска ми се да ми беше толкова ясно и как мога да ти помогна. Кони, какво те помоли да направиш? Да те наглеждам, мисля, че това беше един от изразите, които използва. Не е споменавала за други проблеми. Нагърни му се стори, че тя се опитва да накара въпроса да прозвучи небрежно по най-детския и прозрачен начин. Бившият ти приятел отговаря ли на определението проблем? Казала ти е за Роби. Спомена името Робърт Мис. Или Монтагю? Мис. Онова за Монтагю е. Алло, гласът. Заглъхна и тя поклати глава. Алло, Кони смята, че ми е нужна защита. Не е вярно. Роби е жалък и ужасно дразнещ, но мога да се справя с него. Свързан ли е по някакъв начин с проекта ти за телевизията? Вече не. Защо питаш? Просто любопитство. Само че какво точно му е любопитното? В какво, по дяволите, се замесвам? Защо си правя труда да слушам някаква си превъзбудена, току-що завършила студентка, която има проблеми с откаченото си бивше гадже и е седнала да ми обяснява сентименталните си представи за убийството и какъв страхотен шанс за слава? Се предоставя в най-долнопробната телевизия в Америка? Време е да се отдръпна от плаващите пясъци. Ким го гледаше така, сякаш притежава дарбата на Мадлин да чете мислите му. Не е чак толкова сложно. И след като така щедро си предложил да ми помогнеш, би трябвало да съм по-открита. Вече няколко пъти се споменава моята помощ, но не виждам как. Мадлин, която изстискваше гъбата над мивката, след като беше измила чиниите от омлетите, меко се намеси. Защо просто не изслушаме онова, което Ким иска да каже? Гърни кимна. Добра идея. За първи път срещнах Роби в театралния кръжок, преди малко по-малко от година. Спокойно може да се каже, че беше най-хубавият студент в университета. Копие на младия Джони Деп. Преди около 6 месеца заживяхме заедно. За известно време се чувствах като най-щастливия човек на Земята. Когато потънах в проекта си за убийствата, той ми оказа подкрепа. Всъщност, когато избирах семействата, които исках да интервюирам, той идваше с мен, участваше в разговорите и въобще във всичко. И тогава, точно тогава, се появи чудовището. Тя замълча за миг и отпи от кафето. Когато Роби навлезе по-навътре в нещата, започна да поема контрола. Вече не ми помагаше за моя проект, стана нашият проект и после започна да се държи така, все едно е неговият проект. След среща с някоя от семействата им подаваше своята визитна картичка и казваше, че могат да го открият на личния му телефон по всяко време. Всъщност точно така започна онази идиотска история с името Монтагю, когато си напечата картичките Робърт Монтагю. Документални продукции и творчески консултации. Гърния изгледа скептично. Опитвал се е да те измести и да ти открадне проекта, така ли? По-зле. Роби Мис изглежда като бог, но идва от ужасно семейство, в което са ставали отвратителни неща. Прекарал е по-голямата част от детството си в още по-ужасни приемни домове. Дълбоко в себе си е най-жалкият и несигурен човек, когато можеш да срещнеш.
Някои от семействата, с които разговаряхме и се опитвахме да убедим за официални интервюта. Роби просто отчаяно искаше да ги впечатли. Струва ми се, че би направил всичко за одобрението им, за да го приемат. Да го харесат. Беше някак отвратително. Ти какво направи? Първоначално нямах представа какво да сторя. После ножът опря до кокала, защото разбрах, че Роби не веднъж е разговаряла с един от ключовите хора, мъж, когато наистина исках да убедя да участва. Когато поставих въпроса директно пред Роби, цялата история се раздуха и прерасна в скандал с крясъци. Именно тогава го изхвърлих от апартамента. От моя апартамент. И накарах адвоката на Кони да напише едно хубаво заплашително писмо, за да не припарва повече до проекта моя проект. Той как го прие? Първоначално се държа много мило, чак мазно. Казах му да върви по дяволите. После започна да ми разправя, че ровенето в стари случаи на убийства може да се окаже рисковано, че трябва да внимавам. Че може би не съм наясно с какво се захващам. Обаждаше се късно през нощта, оставяше съобщение на гласовата ми поща. Твърдеше, че може да ме защити и че много от хората, с които си имам работа, включително дипломният ми ръководител, не са такива, каквито изглеждат. Гърни се поизправи на стола. После какво стана? После ли? Казах му, че ако не ме остави на мира, ще си извадя ограничителна заповед и ще накарам да го арестуват, защото ме преследва. И имаше ли ефект? Зависи какво разбираш под ефект. Обажданията спряха. После започнаха да стават странни неща. Мадлин преустанови заниманието си край мивката и дойде до масата. Това започва да звучи сериозно. Нещо против да се присъединя към вас? Никакъв проблем, отвърна Ким. Мадлин седна, а Ким продължи. Започнаха да изчезват кухненски ножове. Един ден се върнах от лекции и открих, че котката ми я няма. След известно време чух едно съвсем тихо мяло. Намерих животинката в един от шкафовете, вратата му беше затворена, а и беше шкаф, който никога не използвам. Имаше и един случай, в който се успах, защото будилникът беше нагласен да звъни в различен час. Дразнещо, но сравнително безобидно отбеляза Гърни. Изражението на Мадлин му подсказа, че тя категорично не е на същото мнение, затова побърза да добави. Не искам да омаловажавам въздействието, което могат да имат гадните шеги. Просто се замислих за степента на тормоз, която би наложила да се вземат мерки от гледна точка на закона. Младата жена кимна. Ясно. Шегите станаха по-гадни. Една вечер се прибрах в къщи късно и видях на пода в банята капка кръв. С големината на монета от 10 цента. А един от липсващите ми кухненски ножове лежеше до нея. Божичко! Ало, възкликна Мадлин. След няколко дни започнах да чувам зловещи звуци нощем. Будех се от нещо, без да мога да определя точно от какво. После чувах скърцането на дъска, след това настъпваше тишина, после долавях нещо като дишане и пак тишина. На лицето на Мадлин се изписа ужас. За апартамент ли става дума? Попита Гърни. Малка къща, разделена на два апартамента на първия и втория етаж. Има и мазе. В близост до университета има много подобни долнопробни и евтини квартири в малки сгради, които се дават под наем на студентите. В момента съм единственият наемател в моята. Живееш там сама. Мадлин широко разтвори очи. Значи си много по-смела от мен. Бих се изнесла толкова бързо, че... В погледа на Ким проблесна гняв. Няма да бягам от този дребен нещастник. Нали си съобщила за тези случки на полицията? Последва кратък горчив смях. Естествено. Кръвта, ножа, шумовете през нощта. Ченгетата идваха в къщата, оглеждаха, проверяваха прозорците. Личеше им, че са отекчени до смърт. Всеки път, когато им се обадя и им кажа името и адреса си, буквално виждам каква физиономия правят. Пределно ясно е, че ме смятат за параноична досадница. Маниачка, търсеща внимание. Онази откачена пикла, дето само преувеличава проблемите с приятеля си. Предполагам, че си сменила ключалките. Меко попита Гърни. Два пъти. Нищо не се промени. И смяташ, че Роби ми се виновен за цялото това. Сплашване? Не смятам. Сигурна съм. И откъде си толкова сигурна? Само да го бяхте чули. Тонът му, обажданията, след като го изхвърлих.
И как ме гледаше, когато се разминавахме в университета. Щяхте да ме разберете. Същото странно усещане. Не знам как да го обясня, но онези случки. И те бяха така зловещи и противни като самия Роби. В настъпилата тишина Ким обви длани около чашата с кафе. Нагърни му се стори, че позата много напомня онази преди малко, когато бе застанала пред френските прозорци и бе опряла ръце на стъклото. Емоция и контрол. Помисли си за темата на предаването. За акцента върху болката, която убийството предизвиква. В казаното от нея имаше истина. В някой случай раната, нанесена от убийца, беше като дупка, заинала в семейството. Оставяше съпруга или съпругата, децата и родителите самотни и неутешими, изпълваше живота им с тъга и гняв. В други случаи имаше твърде малко тъга или каквато и да било емоция. Гърни беше виждал много подобни случаи. Мъже, които живееха грозно и умираха грозно. Дилъри на наркотици, сводници, закоравели рецидивисти, подрастващи гангстери от улични банди, които си играеха на видеоигри с истински пистолети. Човешкото падение беше поразително. Понякога сънуваше сън, винаги един и същ, с сцена от концентрационните лагери. Булдозер, който избутва в широки скуп приличащи на скелети тела. Изрива ги, все едно са пластмасови манекени. Все едно са чакъл. Седеше, загледан в напрегнатата тъмноока млада жена, която се бе наклонила напред и все още стискаше изстиналата чаша, а лъскавата коса закриваше голяма част от лицето. После се извърна към Мадлин с въпросителен поглед. Тя леко свира мене, устните. Трепнаха в едва забележима усмивка. Сякаш го подканяше да действа. Погледна отново към Ким. Добре. Хайде да се върнем към основния въпрос. С какво мога да ти помогна? Глава 4. Ло-ло-ло, като ковчег. Оказа се, че това, което иска Ким, е Гърни да я последва до апартамента. В Сиракуза, където са всички материали, свързани с проекта. Идеята бе той да ги види лично. Кореспонденцията с потенциалните кандидати, двете предварителни интервюта, които беше провела и предала като част от предложението си, плановете за предстоящите интервюта, договора с Руди Гец от РАМ-ТВ, концепцията за общото позициониране и промоционалното копие на поредицата, които беше подготвила. Така той щеше да има възможност да разгледа всичко, да добие представа за проекта, да каже кое според него звучи истинно и кое ало, не. Гърни не изпитваше почти никакво желание да шофира до Сиракуза, което впрочем важеше за повечето от нещата, които вършеше през последните месеци, не че вършеше много. Но си даде сметка, че това е най-бързият начин да се отърве от задължението си към Кони Кларк. Щеше да отиде, да хвърли едно око, да си каже мнението. Така дългът ще е изпълнен. Голямата услуга към Кони ще е факт. А той ще може да пропълзи обратно в бърлогата си. Гърни беше разпечатал от Google указания как да стигне до къщата на Ким, в случай че изгуби от поглед колата. Според тях разстоянието може да се вземе за час и 49 минути, но по двете магистрали почти нямаше движение, а малката Мазда пред него рядко намаляваше до допустимото ограничение. Ако беше в по-добро настроение, Гърни сигурно щеше да се наслади на пътуването. Минаваха през хълмиста местност с множество ливади и горички, буйни потоци, наскоро разорани за пролетната сеитба полета, традиционни силози и боядисани в червено плевни. При състоянието му в момента тези пасторални гледки се сливаха във влажен и кален пейзаж ало, запустяла земеделска земя на фона на противното време. Първите впечатления от околностите на Сиракуза само подсилиха мрачните му мисли. Припомни си информация, която бе чел някъде ало, че градът е разположен в близост до езерото Онондага, известно като едно от най-замърсените в Америка. В ума му изскочи спомен от детството в Бронкса Лоу, спомен за Ист Честър Бей, по чието мрачен плавателен канал непрекъснато кръстосваха шлепове и влекачи. Заливът беше замърсено с мазут и нефтени петна продължение на Лонг Айланд Саунд, където сякаш не можеше да вирее нищо освен гнусни водорасли и отвратителни кафяви рация Лоу. Праисторически, черупчести, неядливи и щъкащи навсякъде същества, само при мисълта за които косъмчетата по ръцете му и до днес настръхваха. Ким слезе от магистралата и Гърни я последва. Навлязоха в квартал с стари занемарени постройки, в който не се виждаха ясни маркировки за отделните зони и ограничения.
Минаха покрай разнородна смесица от малки еднофамилни къщи, по-стари и просторни сгради, сега разделени на множество апартаменти, мрачни магазинчета и пустеещи открити пространства, оградени с мрежи. На един ъгъл, където продаваха пица за вкъщи, Маздата свърна в малка странична уличка и спря пред къща в стил Арчибънкър 1, отделена от съседните две къщи от същия тип с неголеми алеи. Късчето земя пред нея, голямо колкото двоен гробищен парцел, спешно се нуждаеше от засаждане на цветя или трева. Гърни паркира зад Ким и проследи с поглед как тя излиза от малката си кола, заключва и проверява по два пъти и двете врати, преди да огледа къщата и алеята предпазливо, както му се стори. Когато отиде при нея, му се усмихна нервно. Нещо не е наред ли? Попита я. Не, всичко. Изглежда както трябва. После изкачи трите стъпала до предната врата, която не беше заключена. От нея се влизаше само в малко предверие с други две врати. На тази вдясно се виждаха две здрави ключалки, които Ким отключи с отделни ключове. Преди да завърти дръжката на бравата, тя я дръпна здраво няколко пъти. Отвори я и го преведе по коридора до първата стая вдясно. Малка всекидневна, обзаведена само с най-необходимите мебели от Икеа. Диван, масичка за кафе, две ниски дървени кресла с възглавници върху тях, два минималистични лампиона на стойки, поставени на пода, библиотека, метален шкаф с две чекмеджета, една по-голяма маса, която служеше за бюро, и обикновен стол с права облегалка. Подът беше покрит с поизбелял килим в земни тонове. Гърни се усмихна любопитно. Какво беше това с дръжката на вратата? Ами, на няколко пъти ми остава в ръката, като дръпна. Имаш предвид, че нарочно е била отвита? О, да, определено. Два пъти. Първия път полицаите само хвърлиха по един поглед и решиха, че някой ми е изиграл шегичка, която не заслужава внимание. Втория път дори не си направиха труда да дойдат. На ченгето, което вдигна телефона, май му беше смешно. На мен не ми звучи никак смешно. Благодаря. Знам, че вече те питах, но... Отговорът е, да, сигурна съм, че е Роби. И не, нямам доказателства. Но кой друг би могъл да бъде? В този миг се разнесе сложна музикална мелодия входният звънец. О, Боже! Идеята е на майка ми. Даде ми го, когато се преместих тук. Преди имаше обикновен звънец, но тя го ненавиждаше. Само секунда. И младата жена излезе от стаята, за да отвори вратата. Минута по-късно се върна с голяма кутия пица и две диетични коли. Много са точни. Направих поръчката по мобилния телефон, докато пътувахме насам. Реших, че ще ни трябва нещо за хапване. Какво ще кажеш за пица? Звучи добре. Тя постави кутията на масичката за кафе, отвори я и придърпа едно от леките кресла към масата. Гърни седна на дивана. След като и двамата изядоха по едно парче пица и го прокараха с газираните напитки, Ким каза. Добре. Откъде искаш да започнем? Хрумнала ти е идеята да разговаряш с семействата на жертви на убийства. Така че, предполагам, първо е трябвало да прецениш кои убийства да избереш. Точно така, тя го наблюдаваше съсредоточено. Подобни случаи не липсват. Дори да си се ограничила само до щата Нью-Йорк, дори да си се спряла само на една година, пак е имало стотици. Така е. Той се наклони напред. Добре, как ги подбра? По какви критерии? Критериите се променяха в хода на работата. Първо исках да включа всякакви жертви, всякакви убийства, разнообразни семейства от различни раси и етнически произход, с различен период от извършване на престъплението до настоящето. Да е възможно най-многообразно. Доктор Уилсън все ми повтаряше, опростявай, опростявай. Посъветваме да не наблягам толкова на разнообразието, а да потърся кукичка нещо, което да помогне на зрителите по-лесно да разберат. Колкото по-стеснен е фокусът, толкова по-ясно е внушението каза ми го сигурно 10 пъти, но накрая го разбрах. И всичко започна да се подрежда и да се навързва, докато накрая си казах, да, това е. Знам точно какво ще направя. Докато я слушаше, Гърни осъзна, че е странно трогнат от ентусиазма. И какъв се оказа крайният критерий? Общо взето всичко, което доктор Уилсън предложи. Изключи многообразието. Стесни фокуса. Откри кукичка. Веднага щом започнах да мисля по този начин, отговорът се появи от само себе си. Сетих се,
че мога да съсредоточа целия проект върху жертвите на добрия пастир. Онзи, който застреля няколко шофьори на Мерцедес и преди 8-9 години? 10. Точно преди 10 години. Извърши всички нападения през пролетта на 2000-та година. Гърни се облегна назад на стола и започна да кима замислено, докато си припомняше 6-те случая, заради които половината Североизток се страхуваше да излиза с кола през нощта. Интересно. Значи става дума за еднотипни престъпления, изминало едно и също време от тях до настоящия момент, убиецът е един, с един и същ мотив и едно и също внимание към разследването от страна на полицията. Точно така. И един и същ провал в задачата да изправят убиеца пред правосъдието. Една и съща липса на разрешение, една и съща отворена рана. Именно за това случаят с добрия пастир е идеалният начин да се изследва как различните семейства реагират на една и съща катастрофа с течение на времето, как преживяват загубата, как се справят с несправедливостта, какво им причинява. Най-вече какво причинява на децата. Една трагедия, различни последствия. Младата жена се изправи и отиде до металния шкаф за документи, който се намираше до служищата, за бюро маса. Извади от него лъскава синя папка и я подаде на Гърни. Отпред на корицата имаше етикет, на който с удебелени букви пишеше «Сираци на убийствата. Предложение за документална поредица от Ким Корасон». Вероятно бе забелязала, че погледът му се е приковал в това Корасон, защото попита. Явно си мислил, че фамилията ми е Кларк. Той си припомни времето, когато Кони го бе интервюирала за статията в списание Нью Йорк. Мисля, че единствената фамилия, която сте споменавали пред мен, е Кларк. Кларк е моминското име на Кони. Върна си го, след като се разведе с баща ми, още когато бях дете. Неговата фамилия беше Корасон. Както и моята. Под тънкото було на фактите в думите, ясно се долавяше възмущение. Той се зачуди дали точно това възмущение не е причината за отказа. Да нарича Кони мама или дори майка. Гърни не изпитваше желание да изследва тази територия. Отвори папката и видя, че в нея има доста голям документ, над 50 страници. На най-горната се повтаряше надписът от корицата. На втората беше написано съдържанието, основна идея, документални източници, стил и методология, критерии за подбор на случаите, жертвите на добрия пастир и обстоятелствата при извършване на убийствата, интервюирани, контакти и статус, транскрипции на пилотните интервюта, ДПМН приложение. Той прегледа още веднъж съдържанието, този път по-бавно. Ти ли го написа? Ти ли подреди точките? Да. Някакъв проблем ли има? Не, съвсем не. Какво тогава? Когато говореше за проекта, прояви силна страст. Подредбата на съдържанието показва много логика. Ало, всъщност си мислеше, че с страстта си Ким му напомня на Мадлин, а с логиката си ало, на него самия. Ало, това звучи като нещо, което бих написал аз. Тя го погледна дяволито. Предполагам, че това е комплимент или... Гърни се разсмя на глас за първи път през този ден, може би за първи път през последния месец. След кратко мълчание отново погледна към последната точка от съдържанието. Предполагам, че това ДП означава добрия пастир. Аме не. А, това всъщност е истинското заглавие на обяснението от 20 страници, което беше изпратил до медиите и полицията. Меморандум за намерение. Гърни кимна. Сега си спомням. Медиите започнаха да го наричат манифест АОО, същия етикет, който лепнаха на документа на Юна Бомбара 2 преди 6 години. Сега бе ред на Ким да кимне. Което всъщност ни води до един от въпросите, които исках да ти задам. Става дума за цялата тази история с серийните убийци. Някак объркващо е. Юна Бомбара и добрия пастир като че нямат кой знае колко общо Джефри Дамър и Тед Банди. Нито с онези чудовища, които ти самият си арестувал като Питър Пигърт и Лионе Ало, сатанинския дядо Коледа, дето изпращаше по пощата парчета от жертвите си на местните ченгета. Боже! Подобно поведение дори не е човешко. Ало, по тялото. Премина ясно забележима тръпка. Тя разтри ръцете си, сякаш се опитваше да се стопли. Някъде навън, в сивото небе над Сиракуза, гърничу звука от перките на хеликоптер, който първо се усили, след това отслабна и накрая напълно заглъхна.
Някои учени вероятно много биха се подразнили от това мое твърдение, ало, заяви той, ало, но цялата идея за серийния убиец, както впрочем и повечето понятия в тази сфера, е размита и неясна. Понякога си мисля, че тези учени са просто сбирщи на вторачени в себе си любители на етикетите, които са успели да си спретнат частен клуб за правене на пари. Провеждат твърде съмнителни проучвания, събират подобни характеристики или модели на поведение и ги наричат синдром, измислят някакво име с научно звучене, после организират курсове и раздават дипломи на тъпаци с подобно мислене, които наизустяват въпросните етикети, минават някакъв тест и стават членове на клуба. Забеляза, че Ким го гледа с известна изненада. Осъзна, че звучи сприхаво и че тази му сприхавост вероятно се дължи колкото на актуалното състояние на криминологията, толкова и на собственото му настроение в момента, и промени посоката. Краткият отговор на въпроса ти е следният. От гледна точка на очевидния мотив няма кой знае колко общо между канибал, който се възбужда от усещането за сила и контрол, и мъж, който твърди, че премахва социалните злини. В действителност може да се окаже, че са по-близки, отколкото смяташ. Ким разтвори широко очи. Имаш предвид, че и двамата убиват хора? Смяташ, че това е единственото значимо, независимо как изглежда мотивът им на повърхността? Гърни се с лиса от енергията и силата, които бликаха от нея. Усмихна се. Юна Бомбърът казваше, че се опитва да отстрани разрушителните последствия от технологиите върху света. Добрият пастир, ако си спомням правилно, твърдеше, че се опитва да премахне разрушителните последствия от алчността. Същевременно, независимо от демонстрираната в писмените им изявления интелигентност, и двамата избират абсолютно непродуктивни пътища към обявените цели. С убийства никога не биха могли да постигнат онова, което твърдят, че искат. Има само един вариант, при който тези пътища изглеждат смислени. Почти можеше да види как препускат мислите. Имаш предвид, че пътят всъщност е бил целта. Точно така. Често разменяме местата и мало, на средствата и на крайния резултат. Действията на Юна Бомбъра и на добрия пастир са напълно логични, ако приемеш, че истинската цел са били самите убийства, ало, емоционалната отплата, а така наречените манифести са оправдания, които им дават възможност да ги извършат. Тя примигна. Сякаш проверяваше как точно се вписват тези заключения в проекта. Но какво значение има това? От гледна точка на жертвата? От гледна точка на жертвата, ало, никакво. За жертвата мотивът не е важен. Особено когато липсва предишна лична връзка между убит и убиец. Куршум в главата, изстрелян от преминаваща по неосветеното шосе анонимна кола, си остава куршум в главата независимо от мотива. Ами семействата. А, семействата. Ами. Гърни затвори очи и бавно започна да прехвърля в ума си онези тъжни разговори, един по един. Бяха толкова много през годините. В продължение на десетилетия. Родители. Съпруги, любовници, деца, слисани, зашеметени изражения, отказ да повярват на ужасната новина, отчаяни въпроси, писъци, стенания, плач, гняв, обвинения, необуздани заплахи, блъскане с юмруци по стени, вторачени пиянски погледи, безизразни погледи, възрастни хора, които хлипат като деца, мъж, който се препъва и залита назад, сякаш са го ударили. И най-лошите от всички, ало, онези, които не показваха никаква реакция. Застинали лица, мъртви очи. Неразбиращи, безмълвни, безчувствени. Обръщат се настрани и палят цигара. Ами, ало, продължи той след малко, ало, винаги съм смятал, че е най-добре да се знае истината. Предполагам, че на оцелелите членове на семейството би им станало малко по-леко, ако имат ясна представа защо любимият им човек е бил убит. Искам обаче да запомниш това. Аз не твърдя, че съм наясно защо Юна Бомбъра и добрия пастир са извършили убийствата. Вероятно и те самите не знаят. Сигурен съм само в едно. Причината не е онази, която твърдят, че е. Тя се вгледа в него над масичката за кафе и като че искаше да го попита още нещо, дори отвори уста, за да зададе въпроса, но в този миг някъде в горната част на къщата нещо изтропа приглушено. Тя млъкна и се заслуша, изпънала сковано гръб. Какво според теб беше това? Ало, попита след няколко секунди и посочи към мястото, откъдето се бе разнесъл звукът. Нямам представа.
Изпукала е някоя тръба за топлата вода. Така ли звучи? Гърни свира мене. Според теб какво е? Ким не отговори, така че той запита. Кой живее отгоре? Никой. Или поне се предполага, че не живее никой. Изгониха последните наематели, после те се върнаха, ченгетата нахлуха в апартамента, ония се оказаха гадни наркопласьори и ги арестуваха до един, но сигурно вече са ги пуснали ало, така че кой знае. Този град е пълен ужас. Значи горе не живее никой. Да. Поне би трябвало. Ало, тя се загледа в масичката и спря поглед върху отворената кутия с пицата. Ало, боже. Това изглежда отвратително. Да я претопля ли? За мен няма нужда. Канеше се да добави, че трябва да тръгва, но осъзна, че изобщо не е стоял дълго. Притежаваше тази склонност и преди Алло, желанието да прекарва възможно най-малко време с други хора, Алло, но през последните 6 месеца и тя, подобно на други негови склонности, се беше влошила. Взе лъскавата синя папка и отбеляза. Не съм сигурен дали ще успея да прегледам всичко още сега. Струва ми се, че е доста подробно. По лицето? Подобно на облак в ясен ден, съмярно разочаровано изражение, което веднага изчезна. Може би до вечера. Имам предвид, че можеш да я вземеш и да я погледнеш, когато ти остане време. Реакцията? Му въздейства странно ало, единствената подходяща дума за състоянието му беше трогнат. По същия начин се бе почувствал и докато тя му разказваше как е стеснила фокуса и се е спряла на убийствата, извършени от добрия пастир. Сега разбра на какво се дължи това усещане. Беше предизвикано от факта, че е посветила на този проект цялото си сърце, от енергията, от вярата, от ярката. Изпълнена с решителност младост. Както и от факта, че го прави сама. Сама в тази опасна къща, в отдалечен квартал, преследвана от някакъв подлец. Гърни предполагаше, че комбинацията от решителност и уязвимост в Ким разбужда закърнелите му бащински инстинкти. Ще го прегледам до вечера, ало, каза. Благодаря. В далечината отново се разнесе глухо пърпорене от перките на хеликоптер, усили се, мина покрай тях, после пак затихна. Ким прочисти нервно гърлото си, стисна ръце в скута си и произнесе с очевидно затруднение. Исках да те попитам нещо. Нямам представа защо ми е толкова трудно. После рязко тръсна глава, сякаш показваше неодобрение към собственото си объркване. Какво има? Ким преглътна. Може ли да те наема? Пък било и само за ден. Да ме наемеш ли? За какво? Зная, че не звучи смислено. Ох, неудобно ми е, лол, знам, че не би трябвало така да те притискам, но това е важно за мен. Какво искаш да направя? Утре. Дали не би могъл случайно да дойдеш с мен? Не е нужно да правиш какво той да било. Работата е там, че утре имам две срещи. Едната е с човек, когато бих искала да интервюирам, а другата ало, с Руди Гец. От теб искам единствено да бъдеш там ало, да ме чуеш, да чуеш и тях ало, а след това да ми кажеш какво ти подсказва инстинктът, да ме посъветваш. Не знам, просто. Не говоря много свързано, нали? Къде ще се състоят тези срещи? Ало, попита я той. Ще го направиш ли? Ще дойдеш ли с мен? О, Боже, благодаря ти, благодаря. Всъщност не съм много далеч от дома ти, ало, тоест, не са и особено близо, но не и твърде далеч. Първата е в Търнуел Джими Брустър, който е син на една от жертвите. А пък Руди Гетс живее на около 15 км от там, на планински връх, който гледа към язовира Ашокан. Първо ще се видим с Брустър в 10 сутринта, което значи, че трябва да те взема около 8:30. Става ли така? Първата му автоматична реакция беше да откаже превоза и да вземе собствената си кола. Само че беше по-логично да се възползва от пътуването, зададе въпросите, които със сигурност щяха да му хрумнат междувременно. Да придобие по-добра представа за онова, в което се забърква. Добре, ало, отвърна. Ало, няма проблем. Вече съжаляваше за решението да се замеси, дори и само за ден, но не беше в състояние да откаже. В предварителния бюджет, който договорих с Рам, има перо за консултантски разходи, така че мога да ти платя $750 за този един ден. Надявам се, това да е достатъчно. Канеше се да. Каже, че не е необходимо да му плаща, че не го прави заради парите. Тонът обаче беше делови и сериозен и гърни прецени, че тя явно иска нещата да станат по този начин.
Добре, ало, съгласи се отново. Ало, няма проблем. Малко по-късно, след не особено свързан разговор за живота, в университета и прословутия проблем с наркотиците в Сиракуза, Гърни се надигна от стола и повтори обещанието си да се видят на следващата сутрин. Тя го изпрати до вратата, стисна здраво ръката му и отново му благодари. Докато слизаше по стъпалата към напукания тротуар, зад гърба му се разнесе щракването на двете тежки ключалки. Огледа в двете посоки мрачната улица, която беше мръсна и покрита с нещо, прилично на сол. Предположи, че са засъхналите остатъци от онова, с което я бяха посипали, за да се стопи снегът от предната вечер. Във въздуха се усещаше парлива миризма. Качи се в колата, завъртя ключа и включи GPS-а за опътване към дома. Измина приблизително една минута, докато устройството се свърже с сателита и започне да получава сигналите. Гърни тъкмо слушаше първите инструкции, когато чу трясък от отварянето на врата. Вдигна поглед и видя Ким, която се втурна през прага. На последното стъпало пред къщата младата жена политна и се просна на тротуара. Когато Гърни се добра до нея, тя вече се изправяше, използвайки близката кофа за буклук за опора. Добре ли си? Нямам представа. Глезенът ми. Ало, Ким дишаше тежко и явно бе оплашена. Той я подхвана за раменете и се опита да помогне. Какво стана? Кръв. В кухнята. Какво? Кръв. На пода на кухнята. Има ли някой вътре? Не. Не знам. Не видях никого. Колко кръв? Нямам представа. Капки по пода. Като следа. Води до антрето отзад. Не съм сигурна. И не видя никого, не чу нищо, така ли? Не, мисля, че не. Добре. Сега си добре. В безопасност си. Тя започна да примигва. В очите се виждаха сълзи. Всичко е наред, ало, меко повтори той. Ало, добре си. В безопасност си. Тя изтри сълзите си и се опита да се успокои. Добре. Сега съм добре. Когато дишането започна да се нормализира, Гърни каза. Искам да седнеш в колата ми, можеш да заключиш вратата. Аз ще огледам апартамента. Идвам с теб. По-добре ще е да останеш в колата. Не. Ало, тя го погледна умолително. Ало, това е моят апартамент. Той няма да ме изгони от собствения ми апартамент. Според нормалната полицейска практика при такива обстоятелства не беше прието цивилните да се връщат в помещенията, преди да са претърсени. Само че Гърни вече не беше полицай и правилникът и обичайната практика вече не бяха водещи в решенията му. Той прецени, че предвид състоянието, в момента ще е по-добре Ким да дойде с него, отколкото да остане в колата му, ало, независимо дали автомобилът е заключен или не. Добре, ало, съгласи се той, след което извади беретата от кобура на глезена си и я пусна в джоба на якето. Ало, хайде да проверим. Влезе първи в къщата, като остави и двете врати отворени зад гърба си. Спря пред всекидневната. Коридорът продължаваше право напред, ало, беше приблизително 6 метра дълъг и свършваше с арка, през която се влизаше в кухнята. От дясната му страна, между всекидневната и кухнята, имаше две отворени врати. На къде водят тези? Първата е към спалнята ми. Втората, ало, към банята. Ще огледам и двете. Ако чуеш нещо, което те притеснява, каквото и да било, или пък ако ме повикаш и не ти отговоря на мига, излез през входната врата по възможно най-бързия начин, заключи се в колата и се обади на 911. Разбираш ли? Да. Той тръгна по коридора, надникна в първата стая, после влезе в нея и светна лампата. Вътре нямаше кой знае какво. Едно легло, малка маса, огледало в цял ръст, два сгъваеми стола и разнебитен гардероб. Гърни погледна в гардероба и провери под леглото. После се върна в коридора и вдигна палец към Ким в знак, че всичко е наред. След това повтори процеса с банята. Накрая дойде ред и на кухнята. Къде забеляза капките кръв? Ало, попита. Започват пред хладилника и водят отзад в коридора. Той влезе предпазливо в кухнята. За първи път от 6 месеца насам се радваше, че е въоръжен. Помещението беше просторно, но оскъдно осветено. В срещу положния му край, пред прозореца, който гледаше към алеята за коли и съседната къща, имаше маса за хранене и два стола. Пред Гърни беше разположен плот с шкафчета под него, мивка и хладилник. По средата имаше малък кухненски остров. А върху него, ало, касапски сатър.
Когато заобиколи масата, Гърни забеляза кръвта Лоо, дира от тъмни капки по покрития с износен линолеум пот. Петната бяха с големината на монети от 10 цента, разпръснати на всеки 2-3 крачки. Лоо започваха на пода пред хладилника, стигаха до задната врата на кухнята и се губеха в сенчестото пространство отвъд прага. Изведнъж, без никакво предупреждение, зад гърба му се разнесе нечия дишане. Той се извъртя, като същевременно се приведе и измъкна беретата от джоба си. Беше Ким, застанала само на няколко крачки от него. Очите, Алоо, точно според популярното клише Алоо, бяха разширени като на уплашена кошута и вторачени право в малкия 32 калибров пистолет, в ръката му, устата, беше отворена. Боже! Алоо, пророни той, пое си дъх и свали оръжието. Съжалявам. Опитвах се да пазя тишина. Искаш ли да светна лампата? Той кимна. Ключът се намираше на стената над мивката. С него се пускаха две дълги флуоресцентни лампи, монтирани на тавана. На ярката светлина капките кръв по пода изглеждаха по-червени. Има ли ключи за осветлението на задното антре? На стената вдясно от хладилника. Той го откри, щракна го и мракът от другата страна на прага бе заменен от светлината на съскаща и примигваща флуоресцентна лампа, която сякаш всеки миг щеше да угасне окончателно. Гърни тръгна бавно към задната врата. Дулото на пистолета в ръката му беше насочено надолу. В късия коридор нямаше почти нищо, само една голяма, зелена пластмасова кофа за буклук. Коридорът завършваше с масивна на вид външна врата с две стабилни ключалки. В тясното пространство бе сбутена още една врата, вдясно. Именно до нея водеха капките кръв. Гърни стрелна Ким с поглед. Какво има зад тази врата? Стълби. Стълбището. Към мазето. Алоо, в гласа. Отново се прокрадваше страх. Кога за последно си слизала в него? Долу ли? О, Боже, не знам. Може би. Може би преди година. Един електрически прекъсвач се беше изключил и хазяинът повика електротехник, който ми показа как да го пусна отново. Алоо, тя тръсна глава, сякаш самата идея я разстройваше. Има ли друг начин да се влезе долу? Не. А прозорци? Малки са, на равнището на земята, но имат решетки. Къде е ключът за осветлението? Мисля, че е вътре, веднага след вратата. Пред вратата имаше капка кръв. Гърния прекрачи, притиснат плътно до стената, завъртя кръглата дръжка и бързо я дръпна. Вратата се отвори и малкото антре се изпълни с застоял, миришещ на плесен въздух. Гърни изчака малко, ослушваше се. После хвърли поглед към стълбището. То беше слабо осветено от примигващата лампа в коридора зад него. На стената до себе си забеляза ключ. Штракна го и някъде в мазето светна кружка с бледа, жълтеникава светлина. Каза на Ким да изключи флуоресцентната лампа в коридора, за да спре жуженето. След като тя изпълни искането му, Гърни отново внимателно се вслуша в продължение на минута. Тишина. Погледна надолу към стълбището. На всяко второ или трето стъпало се забелязваше тъмно петно. Какво има? Какво виждаш? Алоо, гласът на Ким сякаш всеки миг щеше да се скърши, толкова крехко звучеше. Още няколко капки алоо, отвърна равно той. Алоо, ще огледам по-отблизо. Остани, където си. Ако чуеш нещо, каквото и да било, хуквай с всички сили към външната врата, влез в колата ми. Тя го прекъсна рязко. Няма начин. Оставам с теб. Гърни притежаваше дарбата да излъчва спокойствие, което се увеличаваше право пропорционално на тревогата на околните. Добре. Но ще трябва да се уговорим нещо, Алоо, да стоиш на 2 метра зад мен, Алоо, той стисна по-здраво беретата. Алоо, ако ми се наложи да се придвижа бързо, ще ми е необходимо пространство. Така става ли? Ким кимна. Той започна бавно да слиза по стълбите, щето Алоо, скърцаща стара конструкция без перила. Когато стигна долу установи, че следата от тъмни петна продължава по прашния пот на мазето към нещо като дълъг и нисък съндък в насрещния ъгъл. До едната стена беше поставен отоплителен котел и два резервуара за гориво. На съседната стена имаше електрическо табло, а в редица над него бяха разположени малки хоризонтални прозорци, които почти допираха издадените напречни гради на тавана. През мръсните им стъкла смътно се различаваха поставените отвън решетки. Слабата светлина идваше от една единствена гола кружка, мърлява колкото прозорците. Гърни отново насочи вниманието си към съндъка.
Имам фенерче, ало, разнесе се гласът на Ким от стълбището. Ало, искаш ли го? Вдигна поглед към нея. Тя включи фенерчето и му го подаде. Беше малко фенерче мини маглайт. Батериите му очевидно бяха за смяна, но все пак беше по-добре от нищо. Какво виждаш? Ало, попита Ким. Не съм съвсем сигурен. Когато слиза тук предния път, помниш ли до стената да има лукашон или съндък? О, господи, нямам представа. Онзи майстор ми показваше нещата по таблото, превключвателите и още не знам какво. Какво виждаш? Ще ти кажа след минутка. Тръгна, изпълнен с безпокойство, напред по кървавата дира към дългия нисък съндък. От една страна, приличаше на много стар ракла за одеяла. От друга обаче, Гърни не можеше да се отърве от мелодраматичното усещане, че е точно с големината на ковчег. О, Боже! Какво е това? Ало, Ким го бе последвала и сега стоеше само на няколко крачки зад него. Говореше с снижен душе под глас. Гърни стисна с зъби фенерчето и го насочи надолу, към съндъка. Беретата беше в дясната му ръка, а с лявата предпазливо повдигна капака. За секунда му се стори, че вътре няма нищо. Едва след малко забеляза ножа, проблясващ меко на светлината на фенерчето. Малък кухненски нож за белене. Дори на слабата светлина ясно се забелязваше, че острието е силно наточено и е необичайно тънко и остро. Навърха му имаше малка капка кръв. Едно препратка към двуетажната къща на герой от популярен американски сериал, известен с тесноградието и не особено високия си интелект. Ало, Б. Р. Две Теодор Джон Качински, познати като Юна Бомбара, е американски математик, анархист и социален критик, който извършва поредица от атентати с писма бомби в продължение на 20 години, при които убива 3 и ранява 23 души. Ало, Б. П. Р. Глава 5. Втрънено кълбо 1. Независимо от опитите на Гърни да я убеди, Ким отказа да повика полицията. Казах ти, че им звънях преди. Няма пак да го правя. Нищо не се случва. Не, по-зле е от нищо. Идват в апартамента, хвърлят по едно око на вратите и прозорците и ми казват, че няма следи от влизане с взлом. После ме питат дали някой е пострадал, дали има нещо откраднато или счупено. Все едно, ако проблемът не се вмества в някоя от тези категории, не е проблем. Миналия път, като им се обадих да съобщя за ножа в банята, загубиха интерес, след като разбраха, че е моя лол, въпреки че на няколко пъти им казах, че го е нямало в продължение на 2 седмици. Изстъргаха малката капка кръв, която беше на пода до него, взеха я, но не казаха дори дума за нея. Ако пак ще идват тук и ще ме гледат все едно съм някаква истеричка, дето просто им губи времето, най-добре да вървят по дяволите. Знаеш ли какво направи миналия път един полицай? Прозина се. Наистина, колкото и да не е за вярване, се прозина направо в лицето ми. Гърни се замисли за това, за инстинктивния начин, по който всяко натоварено градско ченге сортира новите случаи, които кацнат на бюрото му. Сравняваше ги Алол с останалите случаи, които му бяха поверени, с спешните задачи за месеца, за седмицата, за конкретния ден. Припомни си един от партньорите в отдел убийства в нью-йоркската полиция Алол, мъж, който живееше в сънлив градец в западната част на Нью-Джерси Алол, място, до което почти не достигаха новини. Един ден въпросният колега донесе местния вестник. Голямата новина от първа страница беше за изчезнало от нечий заден двор басейнче за птици. По същото време в Нью-Йорк се извършваха средно по 20 убийства на седмица и повечето от тях получаваха само по един ред в градските вестници. Всичко зависеше от контекста. И макар да не го каза, Гърни чудесно разбираше как фактът, че е открила собствения си нож на пода в собствената си баня, не звучи като края на света за някой полицай, заринат с случай на изнасилвания и убийства. Също така разбираше колко е обезпокоена Ким. Освен това в действията на натрапника се забелязваше нещо злокобно, което притесняваше и него самия. Каза, че може би ще е добра идея за известно време да се махне от Сиракуза и да отиде в дома на майка си. Предложението превърна страха в гняв. Това проклето копеле. Ало, изсъска тя. Ало, ако смята, че ще спечели битката, значи не ме познава изобщо. Гърни я изчака да се успокои, после я попита дали помни имената на детективите, които са отговорили на обажданията. Казах ти, повече няма да им звъня. Разбрахте. Но аз бих искал да поговоря с тях.
Да проверя дали знаят нещо, което не ти казват. За какво? Може би за Роби Мис. Кой знае? Няма как да знам, преди да поговоря с тях. Ким внимателно се взря в него с тъмните си очи, после сви устни. Елуд Гейтс и Джеймс Шиф. Гейтс е ниският, а Шиф Алоо – високият. Едни и същите панари, само телата са различни. Детектив Джеймс Шиф въведе Гърни в една свободна стая за разпити, отдалечена с два коридора от приемната. Остави вратата отворена, не си взе стол и не предложи и на Гърни да седне. Покри лицето си с длани, опитвайки се да потисне прозявката, но изгуби битката. Дълъг ден. И така може да се каже. На работа съм от 18 часа, остават ми още 6. Документация ли? И още как. Разбираш ли, приятелю, това управление е с грешни размери. Достатъчно голямо е, за да ни заринат с всички бюрократични глупости на големия град, а същевременно е твърде малко и няма къде да се скриеш. Снощи нахлухме в една изоставена къща, свърталище на наркомани, която се оказа неочаквано пренаселена. В резултат имам да напиша куп доклади за бездомниците и проститутките, а освен това трябва да заведа и веществените доказателства. Така че дай да минем на въпроса. Защо нью-йоркският отдел убийства се интересува от Ким Корасон? Извинявай. Вероятно не съм обяснил ясно положението си по телефона. Наистина бях в отдел убийства, но се пенсионирах преди 2 години и половина. Пенсионери. Явно съм пропуснал тази информация. И какъв си сега? Частен детектив? По-скоро приятел на семейството. Майката на Ким е журналистка, доста статии е писала за ченгета. Пътищата ни се пресякоха, докато все още работех в полицията. Колко добре познаваш Ким? Не особено. Просто се опитвам да помогна с един журналистически проект, става дума за неразкрити убийства, но днес се сблъскахме с малко усложнение. Виж какво, нямам много време. Можеш ли да говориш по-конкретно? Някакъв тип преследва младата дама, при това не е никак приятен. Така ли? Не знаехте ли? Погледът на Шиф стана мрачен. Нещо загубих логиката. Защо водим този разговор? Добър въпрос. Ще се изненадаш ли, ако ти кажа, че в момента в апартамента на Ким Корасон има скорошно доказателство за влизането на неупълномощено лице, както и доста неприятен вандализъм, извършен с явното намерение да я сплаши? Да се изненадам. Трудно ще стане. Вече няколко пъти минахме през това с госпожица Корасон. И? Има твърде много дупки. Не съм сигурен, че разбирам. Шиф извади малко ушна кал от ухото си и я тръсна на пода. Каза ли ти кой според нея е отговорен? Бившият. Приятел, Роби Мис. Говори ли с Мис? Не. А ти? Да, разговарях с него. Алло, полицаят си погледна телефона. Алло, слушай, мога да ти отделя точно 3 минути. Услуга като за бивш колега. Впрочем, имаш ли някакъв документ за самоличност в себе си? Гърни му показа картата си от полицейския синдикат и шофьорската си книжка. Добре, господин Нью-Йоркска полиция, кратко резюме, съвсем неофициално. В общи линии разказът на ми звучи толкова достоверно, колкото и този на момичето. И двамата твърдят, че другият е ядосен, неуравновесен и реагира зле на разделата им. Тя настоява, че той е влизал в апартамента 3 или 4 пъти. Някакви глупости, алло, развинтени дръжки на вратите, преместени предмети, скрити вещи, взел ножовете, върнал ножовете. Гърни го прекъсна. Имаш предвид, оставил нож на пода на банята? Както и капка кръв. Не бих нарекал това върнал ножовете. Не разбирам как може да пренебрегнеш. Ей, никой нищо не е пренебрегвал. Първите неща, алло, ония брави и другите подобни глупости, алло, бяха поети от патрула. Дали сме отърчали да проверяваме бравите за отпечатъци? Би трябвало да сме луди, за да направим подобно нещо. Живеем в истински град, с истински проблеми. Но спазихме процедурите. В тая папка са докладите от инцидентите. За оплакването по повод капката кръв ни съобщиха пак патрулните. Заедно с партньора ми огледахме, взехме проби за лабораторията, отнесохме ножа за отпечатъци и така нататък. Оказа се, че единствените отпечатъци по ножа са от госпожица Корасон. Малката капка кръв на пода беше животинска, говежда. Нали се сещаш? Като от пържола. Разпитахте ли Мис? Естествено, че го разпитахме. И?
Не признава нищо, освен това няма никакви доказателства, че е замесен. Придържа се към историята си, че Корасон е отмъстителна кучка, която се опитва да му докара неприятности. В такъв случай каква ви е теорията? Ало, попита недоверчиво Гърни. Ало, че Ким е достатъчно луда, за да върши тия неща сама, така че да може да обвини бившия си приятел? В погледа на Шиф се долавяше желание да повярва именно в това. После полицаят свира мене. Или пък го прави някакво трето лице по все още неизвестни причини. Ало, отново погледна телефона си. Ало, трябва да тръгвам. Времето направо лети, когато се забавляваш. И с тези думи се отправи към отворената врата на стаята. Защо няма камери? Ало, попита Гърни. Я повтори. Логично би било в отговор на неколкократни оплаквания за нахлуване в чужда собственост и вандализъм в помещенията да се инсталират охранителни камери. Препоръчах подобна мярка на госпожица Корасон. Тя отказа. Окачестви идеята като недопустимо нарушение на личното пространство. Изненадан съм, че е реагирала така. Освен ако оплакванията не са били пълна глупост и камерата би го доказала. Двамата мълчаливо се върнаха в чакалнята, минаха по край дежурния сержант и отидоха до изхода. Гърни тък му се канеше да излезе, но Шив го спря. Не спомена ли преди малко, че си открил ново доказателство в апартамента? За което трябва да знам. Да, така казах. Е, какво беше? Сигурен ли си, че искаш да знаеш? В очите на Шив проблесна гняв. Да, бих искал да знам. Видях капки кръв, които водеха от кухнята до един съндък в мазето. В съндъка имаше малък остър нож. Но може би и това не е голяма работа, а? Може би Ким е изстискала кръвта от някоя пържола и е накапала по пода? Може би просто става все по-луда и отмъстителна с всяка изминала минута. Пътуването на Гърни към дома не бе от най-приятните. Непрестанно чуваше ехото от саркастичните думи, които беше изстрелил към Шиф на раздяла. Колкото повече ги прехвърляше в ума си, толкова повече му се струваше, че се вписват в модела АЛО, модела на дребнаво заяждане, който владееше мислите и поведението му, откакто го бяха простреляли. Винаги бе притежавал навика да оспорва очевидното във всяка ситуация, както и таланта да открива несъответствия. Сега обаче бавно осъзнаваше, че в него се случва и нещо друго, нещо по-малко обективно. Интелектуалната му склонност да подлага на съмнение логиката на всяко мнение, на всяко заключение, сега беше пропита от неприязен ало, неприязен, която варираше от раздразнително оспорване до нещо, граничещо с гняв. Ставаше все по-изолиран, заемаше все по-отбранителна позиция и се противопоставяше все по-силно на всяка идея, която не е негова собствена. И беше убеден, че всичко това е започнало преди 6 месеца с онези три куршума, които за малко да сложат край на живота му. Обективността, която някога приемаше за даденост, сега бе обягващо му качество, към което трябваше да се стреми. Знаеше обаче, че стремежът си струва усилията. Без обективност не притежаваше нищо. Преди много време един терапевт му беше казал, когато изпитваш безпокойство, се опитай да откриеш страха под безпокойството. В основата винаги е страхът и ако не се изправим срещу него, обикновено постъпваме зле. Сега, като направи хладнокръвен опит да погледне обективно, Гърни се запита от какво го е страх. Този въпрос владееше съзнанието му през по-голямата част от пътуването. Най-точният отговор, до който успя да достигне, бе онзи, от който най-много се срамуваше. Страхуваше се, че може да сбърка. Паркира колата си до тази на Мадлин пред страничната врата на къщата. Планинският въздух беше леден. Гърни влезе вътре, закачи палтото си в килерчето, продължи към кухнята и подвикна. Прибрах се. Не получи отговор. В къщата цареше неописуемо мъртвило ало, една особена пустота, която настъпваше само в отсъствието на Мадлин. Трябваше да отиде до туалетната и тръгна натам, после си спомни, че е забравил да вземе синята папка на Ким от колата. Върна се за нея, но преди да стигне до колата, нещо ярко червено привлече погледа му вдясно от мястото за паркиране. Бе по средата на лехата, в която Мадлин бе посадила цветя миналата година. Именно заради този факт първоначално Гърни реши, че нещото е разцъфнал цвят на върха на право стъбло. Секунда по-късно му хрумна, че по това време на годината не би могло да има цъфнали цветя.
Въпреки това, когато се приближи към лехата и осъзна какво всъщност вижда пред себе си, истината не му изглеждаше по-логична от разцъфнала роза. Правото стебло се оказа тяло на стрела. Върхът беше забит във влажната почва, а цветът бяха триалени пера, закачени в горния край, които блестяха ярко под косите лъчи на слънцето. Гърни се вгледа замислено в стрелата. Дали Мадлин я бе поставила там? Само че откъде би могла да я вземе? Дали я използваше за някакъв маркер? Изглеждаше нова и лъскава, времето не бе повлияло, следователно не е възможно да е била под снега цялата зима. Но ако Мадлин не я бе забучила в лехата, кой би го сторил? Възможно ли беше изобщо да не е поставена, а някой да я изстрелил с лък? Но за да се забие по този начин, би трябвало да е изстреляна почти вертикално във въздуха. Кога? Защо? От кого? Къде е стоял стрелецът? Стъпи в лехата, хвана стрелата ниско долу и бавно я измъкна. Завършваше словен връх с 4 остриета ООО, стрела, с която някой по-умел ловец с сериозен лък би могъл да прониже сърна. Докато изучаваше смъртоносния предмет, не можеше да не мисли за невероятното съвпадение да попадне на две остри хладни оръжия, повдигащи притеснителни въпроси, в един и същи ден. Естествено, възможно беше Мадлин да има някакво съвсем просто обяснение за стрелата. Взе я и я отнесе в кухнята, където грижливо я измина мивката. Острието, изглежда, бе от въглеродна стомана, толкова наточено, че човек би могъл да се обръсне с него. Което отново му припомни ножа в мазето на Ким, което пък го подсети, че папката все още е в колата. Внимателно остави стрелата на плота от борово дърво и тръгна през малкото коридорче край килера. Отвори страничната врата и се озова лице в лице с Мадлин, облечена в една от обичайните си поразителни цветови комбинации ОО, панталони в бледорозово, светло-лилаво спортно горнище и оранжева бейсболна шапка. Изглеждаше приятно раздвижена и леко задъхана както обикновено след разходка по хълмовете. Гърни отстъпи, за да направи място. Тя се усмихна. Толкова е красиво. Видя ли тази фантастична светлина над склона? И леката руменина на пъпките, ало, забеляза ли я? Какви пъпки? Значи не си я видял. О, ела тук, ела. Ало, хвана го за ръката и го изведе навън, а после щастливо посочи към дърветата след края на горната ливада. Ало, можеш да го видиш само в началото на пролетта, това едва доловимо розово в листата на кленовете. Гърни видя за какво му говори, но не можеше да сподели радостната реакция. Вместо това бледият намек за цвят, промъкващ се в сива кафявия пейзаж събуди в него стар спомен, ало, спомен, от който му призляваше, сива кафява вода в една канавка до изоставено шосе зад летище Лагуардия, мътен червеникав оттенък във вода. Червеното се процеждаше от простреляно тяло, проснато точно под повърхността. Тя го погледна загрижено. Добре ли си? Уморен съм, това е. Искаш ли кафе? Не, ало, отвърна той рязко, без да знае защо. Ела вътре, ало, продължи тя, след което свали връхната си дреха и шапката и ги закачи в килерчето. Гърния последва в кухнята. Мадлин отиде до мивката и завъртя кранчето. Как мина пътуването до Сиракуза? Той се сети, че проклетата синя папка пак е останала в колата. Не те чувам, докато водата тече, ало, отвърна. Бяха станали. Колко? Три пъти ли бе забравил да я внесе? Три пъти за последните 10 минути? Божичко! Жена му напълни една чаша с вода и спря чешмата. Попитах за пътуването до Сиракуза. Гърни въздъхна. Странно беше. Сиракуза е отвратителна дупка. Изчакай за миг. След малко ще ти разкажа. Излезе, отиде до колата и този път се върна с папката в ръка. Мадлин беше озадачена. Чувала съм, че там има много приятни стари квартали. Може би си ходил в друга част на града? Да и не. Приятните стари квартали съжителстват с квартали от някакъв гангстерски ад. Тя хвърли поглед към папката в ръката му. Това проектът на Ким ли е? Какво? А, да, ало, огледа се за място, където да остави папката и забеляза стрелата на плота. Посочи я. Ало, какво знаеш за това? За това ли? Ало, Мадлин пристъпи напред и се вгледа в стрелата, без да я докосва. Ало, това същото нещо ли е, което видях отвън? Кога си я видяла? Не помня. Когато излязох. Може би преди час. И не знаеш нищо за нея. Само това, че беше забучена в лехата. Реших, че ти си я сложил там.
Последва дълго мълчание. Гърни се взираше в стрелата, а Мадлина Лоу, в него. Смяташ, че някой ловува там горе ли? Алоу, попита тя накрая и присви очи. Сега не е ловен сезон. Може би някой пияница е решил, че е. Приятна мисъл. Мадлин се втренчи в стрелата, после свира мене. Изглеждаш изтощен. Ела, седни. Алоу, махна с ръка към масичката до прозорците. Алоу, разкажи ми как мина денят ти. След като разказа всичко, което можеше да си спомни, включително молбата на Ким да му плати, за да я придружи на двете срещи на следващия ден, гърни се взря в лицето на Мадлин, търсейки някаква реакция. Вместо да коментира разказа му обаче, тя смени темата. И моят ден беше тежък в известен смисъл. Приведе се, докато говореше, и опря лакти на масата. Събра длани пред лицето си и подпря брадичка на палците. После затвори очи и дълго време не каза нищо. След това отново отвори очи, отпусна ръце в скута си и изпъна гръб. Спомняш ли си, че ти бях споменала за онзи математик? Смътно. Професорът по математика, който беше клиент на клиниката. О, да. Вярно. Първоначално го бяха насочили към нас заради шофиране в нетрезво състояние. Имаше проблеми с работата си, а накрая я загуби. Последва ужасен развод, отчуждение от децата му, дрязги с съседите. Мрачни перспективи, проблеми с съня, вманиачаване в негативната страна на всяка ситуация. Невероятен ум, но окован в спираловидното на надолнище на депресията. Три пъти седмично идваше на групова терапия, плюс един индивидуален час. Обикновено имаше желание да говори. Или по-скоро имаше желание да се оплаква, да обвинява всички за всичко. Никога обаче не пожела да направи каквото и да било. Не искаше дори да излиза от къщата си, освен ако не бе наложено от съда. Отказваше да приема антидепресанти, защото това би означавало да приеме факта, че химията на мозъка му може би е част от всичките му други проблеми. Почти е смешно. Беше решен да направи всичко по своя си начин, а неговият начин беше да не върши нищо. Тя се усмихна безрадостно и се загледа навън през прозореца. Какво стана? Снощи се е застрелил. Двамата отново запазиха мълчание за дълго, вперили в хълмовете погледи, които се кръстосваха заради поставените им един срещу друг столове. Гърни изпита странно усещане Алоу, сякаш не е свързан нито с мястото, нито с времето. И така Алоу, каза Мадлин и се обърна с лице към него, Алоу, младата дама иска да те наеме. А всичко, което трябва да направиш, е да я следваш насам натам и да казваш как се справя според теб. Да, така каза. Чудиш се дали няма нещо повече. Ако може да се съди по днешния ден, възможно е да има някои скрити обрати. Тя го изгледа с онзи свой характерен замислен поглед, който сякаш проникваше до дълбините на душата му. После с очевидно усилие извика на лицето си ярка усмивка. След като ти се захванеш с работата, се съмнявам, че дълго ще останат скрити. Едно по Лолита Нава. Набоков, чиято първа глава завършва с думите «Дами и господа съдебни заседатели, експонат номер едно е това, на което са завиждали серафимите, зле осведомените благородно крили серафими. Вижте това трънено кълбо». Б. Р. Глава 6. Алалалалалалал. Обрати и завой. След като слънцето залезе, двамата вечеряха скромно с супа от сладки картофи и спаначена салата. После Мадлин запали огън в старата камина, която се намираше в другия край на стаята, седна в любимото си кресло и взе Война и мир Алоу, книга, която четеше с прекъсвания вече почти година. Гърни забеляза, че не си е направила труда да си сложи очилата за четене, а книгата лежеше неотворена в скута. Изпита необходимост да каже нещо. Кога разбра за? За самоубийството ли? Късно тази сутрин. Някой ти се обади ли? Директорката. Искаше всички, които са контактували с него, да дойдат за среща. Уж за да обменим информация, заедно да се справим с шока. Което, естествено, беше пълна глупост. Цялата идея бе да покрият случая, да ограничат щетите, или както там решиш да го наречеш. Колко време продължи срещата? Нямам представа. А и какво значение има? Той не отговори. В действителност нямаше какво да каже, не знаеше дори защо е задал въпроса. Мадлин отвори книгата сякаш на посоки и се загледа надолу към страницата. След една-две минути Гърни взе от плота папката с проекта на Кимия и отнесе обратно на масата.
прескочи частите, озаглавени основна идея и документални източници и мина набързо през следващата, стил и методология, като обърна малко повече внимание само на едно изречение, което Ким бе подчертала с специален шрифт. В интервютата ще се разгледат трайните последствия от убийствата и ще се изследват в дълбочина начините, по които е засегнат животът на семействата. Прегледа още няколко раздела, като се забави малко повече на онзи, озаглавен контакти и статус. Той беше организиран последователно по реда на шестте убийства, извършени от добрия пастир. Информацията беше разположена в таблица с три колонки – жертви на стрелбата, налични членове на семейството, актуална позиция по въпроса за участието. Изчете списъка с жертвите – Бруно и Кармела Мелани, Карл Риоткер, Иън Стърн, Шарън Стоун, доктор Джеймс Брустър, Харолд Блум. След името на Кармела Мелани имаше звездичка, а под линия АОО, съответна бележка, оцеляла след тежка черепно-мозъчна травма, остава в перманентно вегетативно състояние будна кома. Прескочи втората колона, в която имаше подробен списък с членовете на семейството, местожителство, семейно положение, възраст и физическо описание и погледна направо третата, където имаше коментари за настоящето им отношение към проекта. За вдовицата на Харолд Блум беше написано, че е напълно склонна да участва, благодарна за проявения интерес, много емоционална, все още плаче, когато се обсъжда темата. За сина на доктор Брустър се казваше, че хули паметта на баща си, откровено споделя философията на ДП, обсебена от злините на материализма. Синът на Иън Стърн, дентален лекар и предприемач, беше описан като сдържан, отказва да участва, загрижен е за разрушителното емоционално въздействие на проекта, скептичен е относно намеренията на рамкиви, отнася се критично към безмилостно сензационния им подход при първоначалното отразяване на убийствата. Синът на брокерката на недвижими имоти Шарън Стоун изразява голям ентусиазъм по отношение на проекта, разпалено говори за силните страни на майка си, ужаса от смъртта. Опустошителният ефект върху собствения му живот, непоносимата несправедливост, убиецът да е все още на свобода. Имаше и други членове на семействата, както и още описание на положението им, след което идваха преписите от две интервюта АОО, Джимми Брустър и Руд Блум, както и копия от меморандума за намерение на добрия пастир, което беше 21 страници. Гърни се канеше да остави папката, когато забеляза още един лист на края АОО, лист, който не беше отбелязан в съдържанието и който бе озаглавен контакти за допълнителна информация. На листа имаше три имена заедно с имейл адреси и телефонни номера. Специален агент от ФБР Матю Траут, бивш главен следовател от полицията на щата Ню Йорк Макс Клинтър и главен следовател от полицията на щата Ню Йорк Джак Хардуик. Вгледа се изненадано в третото име. Джак Хардуик бе изключително умен и изключително дразнещ детектив, с когото Дейв имаше сложни взаимоотношения. АОО, пътищата им се бяха пресичали при много странни и спорни обстоятелства. Гърни тръгна към телефона, за да се обади на Ким. Възнамеряваше да поговори с Хардуик, но първо искаше да разбере защо младата жена го е включила като източник на информация. Ким вдигна веднага. Дейв. Да. Тъкмо се канех да ти се обади. АОО, в гласа се долавяше повече напрежение, отколкото задоволство. АОО, разговорът ти с Шиф сериозно е разбунил духовете. Как така? Ами той дойде тук, в апартамента ми. АОО. Предполагам, веднага след като си говорил с него. Искаше да види всичко, за което си му разказал. Много се ядоса, че съм изчистила пода на кухнята, ама. Какво да се прави? Откъде можех да знам, че ще дойде? Каза, че до вечера ще мине човек от лабораторията, да огледа мазето и да събере улики. В такъв случай е добре, че не събрах сили да сляза там и да почистя стълбището. Божичко, тръпки ме побиват, само като си помисля за това. На всичкото отгоре настоява да наслага тия ужасни шпионски камери из целия апартамент. Вярно ли е, че преди това си отказала? Споменал го е, така ли? Освен това спомена, че са провели лабораторни тестове с петното, намерено в банята ти. И? От думите ти останах с впечатлението, че общо взето не са свършили нищо. Ким замълча за миг, преди да отговори. Въпросът не беше толкова дали са свършили нещо, или не. Проблемът беше в отношението му. Наистина беше отвратително. Изобщо не му пукаше.
Макар това обяснение да не бе съвсем достатъчно за Гърни, той реши да остави нещата така, поне за сега. Ким, в момента гледам списъка с източниците на информация, които си посочила на последната страница от документите си, и по-точно един детектив на име Хардуик. Какво е неговото участие тук? Познаваш ли го? Ало, в тона. Прозвуча предпазливост. Да, познавам го. Ами, когато преди няколко месеца започнах да проучвам случая на добрия пастир, събрах имената на няколко служители на реда, които се споменаваха в новинарските репортажи от онова време. Едно от по-ранните убийства е станало в района на Хардуик, така че той участвал временно като част от следователския екип към щатската полиция. Временно ли? Всичко се променило след, мисля, третата седмица, когато стрелбата е извършена от другата страна на междущатската граница, в Масачузетс. От този момент нататък разследването било поето от ФБР. Специален агент Матю Траут. Да, Траут. Истински задник с мания за контрол. Разговаряла си с него. Каза ми да се върна и да изчета съобщенията, подадени от прес-центъра на ФБР по онова време. После ми нареди да им изпратя въпросите си в писмен вид. После обаче отказа да им отговори. Ако според теб това може да се нарече разговор, в такъв случай ало, да, говорих с него. Надуд дръвник. Гърни се усмихна на себе си. Добре дошла в ФБР. Хардуик обаче се е съгласил. Първоначално нямаше особено желание ало, преди да разбере, че Траут се опитва да контролира потока на информацията. След това с удоволствие правеше всичко, което би ядосало Траут. Да, такъв си е Джак. Някога твърдеше, че съкръщението ФБР означава фанатизирани бръщолевещи ръбове. Все още го използва. Добре, защо тогава Траут е в списъка ти с източници, щом отказва да предоставя информация? Това е по-скоро за онези от РАМ. Траут може и да не иска да говори с мен, но Руди Гец е нещо съвсем друго. Ще се удивиш, ако разбереш какви хора му връщат обажданията. И колко бързо. Интересно. Ами третото име е ОО, този Макс Клинтер. Макс Клинтер. Ами, откъде да започна? Знаеш ли изобщо нещо за него? Ами, името ми е смътно познато. Това е всичко. Клинтер е детективът, който се замесил в последното нападение на добрия пастир. Гърни си припомни публикациите в пресата. Да не би това да е онзи, който шофирал след работно време, пиян до козирката. В колата му имало студентка от художествената академия. Стрелял с служебното си оръжие през стъклото. Ударил някакъв мотоциклетист. Обвиняват го, че заради него добрия пастир се е измъкнал. Да. И той е един от източниците ти. Ким веднага зае отбранителна позиция. Говоря с всеки, с когото мога. Проблемът е, че всички, които имат някакво отношение към случая, казват да се обърна с въпросите си към Траут, а това е все едно да ги хвърля директно в някоя черна дупка. И какво успя да разбереш от Клинтер? Отговорът на този въпрос не е никак лесен. Доста странен човек. В главата му се въртят всякакви неща, а аз не мисля, че ги разбирам всичките. Може ли да го обсъдим утре, в колата? Не бях осъзнала колко късно е станало, а трябва да си взема душ. Макар че Гърни не, повярва, не възрази. Искаше възможно най-бързо да се свърже с Джак Хардуик. Обаждането му бе прехвърлено на гласова поща. Той остави съобщение. Здрачът бързо преминаваше в нощ. Вместо да светне лампата във всекидневната, отнесе папката с проекта на Ким на кухненската маса. Мадлин все още седеше в креслото си до пропукващата камина в другия край на стаята. Преместила бе Война и мир от скута си върху масичката за кафе до себе си и в момента плетеше. Е, разбрали откъде се е взела онази стрела? Ало, попита тя, без да вдига очи. Той хвърли поглед към плота, към графите, но черната основа и червените пера в горния край на стрелата. Нещо в нея предизвикваше гадене. После ало, сякаш това усещане се бе оказало предвестник на надигащ се в паметта му спомен ало, се сети за едно произшествие, в блока в Бронкс, където живееше като дете. Тогава бе на 13 години. Навън беше тъмно. Баща му или бе останал докъсно на работа, или пиеше някъде. Майка му беше на урок по бални танци в една зала в Манхатън, погълната от поредната мания, която бе заменила предишната да рисува с пръсти. Баба му беше в спалнята си и мърмореше нещо, докато прехвърляше зърната на броеницата.
Той самият се намираше в спалнята на майка си Ало, беше само нейна, откакто баща му бе започнал да спи на дивана в хола и да държи дрехите си в вградения гардероб в антрето. Дейв беше отворил един от двата прозореца. Въздухът бе студен и миришеше на сняг. Тогава имаше дървен лък, съвсем истински, не играчка. Купил си го беше с парите, спестявани от джобните в продължение на 2 години. Мечтаеше някой ден да ловува с него в гората, далеч от Бронкс. Стоеше пред широко отвореното крило на прозореца, а леденият въздух идваше право в него. Постави в тетивата на лъка една стрела с алени пера на края и подтикван от някакво особено въодушевление, вдигна лъка, подаде го през прозореца на спалнята на 6-ия етаж, насочи го към черното небе, опъна тетивата и пусна стрелата навън в нощта. Изведнъж страх скова сърцето му и той се заслуша за звука от сблъсъка. Ало, дали ще се удари в покрива на някоя от по-низките сгради в квартала, или ще изтрака металически по някоя кола отдолу, или пък ще дрънне в тротуара. Само че не чу нищо. Абсолютно нищо. Неочакваната тишина започна да го ужасява. Представи си колко безшумен би бил сблъсъкът на острата стрела и някое човешко тяло. Прекара остатъка от нощта, преценявайки възможните последствия. Възможните последствия го плашеха до смърт. Но причината за онова продължително безпокойство, онази част от случката, която още не можеше да преглътне и която все още го тормозеше, ало, дори сега, след 35 години, ало, беше въпросът, на който така и не бе успял да си отговори. Защо? Защо го бе направил? Какво го бе обзело и го бе накарало да стори нещо толкова очевидно безразсъдно, нещо, от което нямаше никаква рационална полза и което беше изпълнено с безсмислена опасност? Гърни погледна отново към плота и се сепна от странната симетрия между двете загадки, стрелата, която бе изстрелял от прозореца на майчината си спалня, с неясен мотив и неизвестна точка на приземяване, и стрелата, която се бе забила в градината на съпругата му, с неясен мотив и неизвестна точка на изстрелване. Поклати глава, сякаш искаше да я прочисти от някаква невидима мъгла. Време беше да смени темата. Сякаш по поръчка в този миг звънна мобилният му телефон. Обаждаше се Кони Кларк. Исках да добавя нещо, ало, нещо, което не споменах тази сутрин. О! Не съм го пропуснала нарочно. Става дума за едно от ония неясни неща, които понякога изглеждат свързани с ситуацията, а понякога сякаш нямат нищо общо. Да. Предполагам, че по-скоро е съвпадение. Добрия пастир е извършил убийствата си точно преди 10 години, нали така? Ами точно по това време бащата на Ким изчезна от поле зрението ни. Тогава вече бяхме разведени от 2 години, а той все разправяше, че иска да пътува по света. Никога не съм смятала, че наистина ще го направи, макар понякога да беше удивително импулсивен и безотговорен, до голяма степен именно заради това се разведох с него, а после един ден просто остави съобщение на телефонния ни секретар, казваше, че моментът е настъпил, сега или никога, и че заминава. Пълен абсурд. Но това беше всичко. Случи се през първата седмица на пролетта, точно преди 10 години. Никога повече не чух и дума от него. Можеш ли да повярваш? Това егоистично, скапано копеле. Ким беше направо съсипана. Дори повече, отколкото при развода 2 години по-рано. Напълно съсипана. И смяташ, че съвпадението във времето има някакво специално значение? Не, не, не твърдя, че има някаква връзка между добрия пастир и изчезването на Емилио. Че как би могло да има? Просто и двете се случиха в един и същ месец, през март 2000-та година. Може би това обяснява до някъде защо Ким толкова силно се преживява болката на онези семейства, които са загубили някого, ало, защото и тя загуби баща си по същото време. Сега вече Гърни разбра. И също липсва причина. Да, убийствата на добрия пастир така и никога не бяха разрешени, защото убиецът не беше заловен. А Ким не успя да загърби изчезването на баща си, защото така и не разбра какво в действителност му се е случило. Мисля, че когато говори за семействата на жертвите на убийствата и не се хващото им страдание, всъщност говори за себе си. След като приключи разговора с Кони, Гърни дълго седя до масата, като се опитваше да осмисли последствията от излизането на Емилио Корасон от живота на Ким. Постепенно започна да възприема равномерния тих звук от иглите за плетене на Мадлин.
Тя седеше, огряна от жълтата светлина на лампата, поставила кълбо прежда с цвят на градински чай отстрани на креслото си, а в скута се оформяше зеленикав пуловер. Гърни отвори синята папка на раздела, посветен на меморандума за намерение на добрия пастир. На страницата за обща информация в началото на раздела някой вероятно самата Ким беше посочил, че оригиналният документ е бил доставен чрез експресна поща, в кафяв хартиен плик с размери 23 на 30 см, адресиран до директора на щатската полиция на Ню Йорк, Бюро за криминални разследвания. Датата на доставката беше 22 март 2000 година. Ало, срядата след уикенда, в който бяха извършени първите две убийства. Гърни отгърна страницата и започна да чете текста на самия меморандум. Той започваше направо, с обобщено изявление, изложено под формата на номерирани изречения. Едно. Ако любовта към парите, каквато по същността си е лъчността, е коренът на всяко зло, най-великото добро ще бъде постигнато чрез унищожаването. 2. Тъй като алчността не съществува във вакуум, а в своите човешки носители, следва, че за да се изкорени алчността, трябва да се унищожат приносителите. 3. Добрия пастир прочиства стадото, като отделя заразените овце от здравите, защото е добро да се спре разпространението на заразата. Добро е да защитиш добрите животни от лошите. 4. Макар търпението да е добродетел, не е грях да изгубиш търпение пред алчността. Не е грях да вдигнеш оръжие срещу вълците, които поглъщат деца. 5. Това е нашата декларация. Обявяваме война на приносителите на алчността, на джебчиите, които наричат себе си банкери, на въшките с лимузини, на червеите с мерцедеси. 6. Ние ще освободим земята от тази унищожителна зараза, носител по носител, като заменим тишината на безучастността с звука на разбитите черепи, докато прочистим цялата земя. Ще разбиваме черепи, докато премахнем от стадото всички лоши овце. Ще разбиваме черепи, докато коренът на всяко зло бъде напълно умъртвен и изчезне от земята. В следващите 19 страници това изявление бе разгърнато пространно, манифестът преминаваше от пророчески към академичен тон и обратно. Логическите доводи бяха подкрепени от множество данни за разпределението на богатството, които трябваше да демонстрират несправедливостта в икономическата структура на Америка, и завършваха с статистика на тенденциите, показваща как нацията се насочва към икономика от типа на тези в третия свят, икономика на крайностите с огромно богатство, съсредоточено на върха, все повече ширеща се бедност и намаляваща средна класа. Основният текст на документа завършваше с заключението. Тази отвратителна и разрастваща се несправедливост се задвижва от алчността на силните и силата на алчните. Нещо повече, ало, контролът, упражняван от тази гнусна и всепоглъщаща класа над медиите, ало, основният механизъм за влияние над обществото, ало, е на практика абсолютен. Информационните канали, които, ако разполагаха с свобода, биха могли да бъдат двигател на промяната, са притежавани, ръководени и заразени от големите корпорации и от отделни милиардери, чиито интереси са мотивирани от това зловредно качество, ало, алчността. Именно това безнадеждно положение ни принуждава да стигнем до неизбежното си заключение, до ясната си решимост и до предприетите от нас действия. Документът беше подписан с добрия пастир. В отделна бележка, прикрепена към последната страница, авторът беше добавил информация за точното време и място на две нападения, предшестващи меморандума. Тъй като в онзи момент въпросните факти все още не били достъпни за обществеността, те подкрепили твърдението на подателя, че той е убиецът. В послепис към бележката се посочвало, че копия на целия документ са били изпратени едновременно на дълъг списък от национални и местни новинарски организации. Гърни отново прегледа всичко. Когато половин час по-късно остави папката, вече бе наясно защо случаят се смята за емблематичен в криминологията и защо е изместил по-ранния, този на юна бомбара, като академичен архетип за убийства, мотивирани от обществена мисия. Документът беше по-ясен и с далеч по-малко отклонение от темата от манифеста на юна бомбара. Логическата връзка между оповестения проблем и разрешението му под формата на убийства беше по-пряка, отколкото при хаотичните писма бомби на Тед Качински, изпращани до жертви, чиято връзка с проблема бе, най-меко казано, спорна. Добрия пастир спретнато бе обобщил подхода си в първите две точки от меморандума. 1.
Ако любовта към парите, каквато по същността си е алчността, е коренът на всяко зло, най-великото добро ще бъде постигнато чрез унищожаването. 2. Тъй като алчността не съществува във вакуум, а в своите човешки носители, следва, че за да се изкорени алчността, трябва да се унищожат при носителите. Нима може да бъде казано по-директно от това. По своята същност, поредицата убийства, извършени от него, също бе впечатляваща. Съдържаше всички елементи на приковаваща вниманието театрална постановка, бързо въведение, сгъстена времева рамка, високо напрежение, осезаема заплаха, драматична атака срещу богатството и привилегиите, лесно разпознаваем тип на жертвите, ужасяващ момент на сблъсъка. Това бяха съставките на легендите и те заемаха естествено място в съзнанието на хората. Всъщност заемаха поне две места, за онези, които се чувстваха застрашени от атака срещу богатите, добрият пастир беше въплъщение на хвърлящ бомби революционер, решен да взриви структурата на най-великото общество в историята. За другите, които смятаха богаташите за свине, добрият пастир беше идеалист ало, Робин Худ, който поправя най-лошата несправедливост в един несправедлив свят. Логично бе с течение на годините случаят да придобие такава популярност в часовете по психология и криминология. Преподавателите обичаха да го представят, защото подкрепяше изводите им по отношение на определен тип убийци АЛО, нещо, което много рядко се среща при социалните науки АЛО, не оставяше никакво място за съмнения. На студентите им харесваше да слушат за него, защото както и много други откровено ужасни неща той беше гротескно забавен. Дори фактът, че убиецът успява да избяга в нощта, се превръщаше в предимство АЛО, по този начин историята оставаше с отворен край в настоящето и беше още по-привлекателна. Гърни затвори папката, замислен за дълбоката интуитивна сила на текста. Изпитваше смесени чувства. Проблем ли има? Вдигна поглед и забеляза, че Мадлин го гледа от другия край на помещението. Куките за плетене лежаха в скута. Той поклати глава. Вероятно просто обичайната ми раздразнителност. Тя все още го наблюдаваше. Гърни знаеше, че очаква по-добър отговор. Документалната поредица на Ким е за случая Добрия пастир. Мадлин се намръщи. Не го ли предъвкваха достатъчно? Когато се случи, по телевизията предаваха само това. Тя има собствена гледна точка. Преди години ставаше дума само за манифеста и гонитбата на убиеца и теориите за хипотетичната му биография, хипотетичното му образование, къде би могъл да се крие, насилието в Америка, твърде либералните закони за оръжията, дрън-дрън. Ким обаче пренебрегва всичко това и се съсредоточава върху непоправимите щети, нанесени на семействата на жертвите АЛО, как се е променил животът им след това. Мадлин изглеждаше заинтригувана, после пак се намръщи. Добре, къде е проблемът тогава? Някъде, където не мога да го напипам. Може би причината е у мен. Както казах, не съм в особено добро настроение.